21 глава. Мередит простираше изпраните чершафи на верандата пред входната врата. Обичаше тази къща, селска, непретенциозна, традиционна, семпла и много практична. Чуеха ли, че тя и Дъв имат къща в Файв, хората автоматично си представяха луксозно имение. Навярно вземаха за превземка разказите и колко простичко живеят. Според техните представи жена с нейната фамилия не би се задоволила с скромен дом. Тя изпра всички чершафи в къщата, та Дъв да не си помисли, че е изпрала само комплекта от семейното легло. Там щяха да си легнат един до друг тази вечер. Да забравят болезнените спомени, да загърбят миналото. Да съживят някогашните чувства. Те просто бяха задрямали. При тази мисъл я обзе топлина. Интимното им преживяване на скалата преди обяд беше толкова приятно. Колкото и през първите години от връзката им. Не, дори още по-хубаво. Мередит затенаника мелодия, навярно чута по радиото. Не знаеше точно какво се пее. Закачи и последния чершав, приглади мократа тъкан, вдъхна приятното ухание. Вятърът повдигна чершафа и слънчевата светлина плъзна по лицето и роклята й. Топъл, приятен, лъчезарен ден. Какъвто трябва да е животът. Обичай, работи, живей. В тези ценности я бяха възпитавали и тя още вярваше в тях. Чу крясък на чайка, заслони очи с длани и погледна нагоре. Какво търсеше тук чайка, толкова далече от солена вода? Мамо. Прането висеше на няколко реда и тя се заизвива, за да се провре с танцови движения между чершафите. Стигна до входната врата. Кажи, Юлън. Синът ти седеше на пейка до прозореца, опрял брадичка на ръката си, примижаваше срещу ниското следобедно слънце. Тате няма ли да се прибира вече? Всеки момент. Как върви с супата, Емили? Отдавна е готова, отвърна дъщерята и добросъвестно разбърка съдържанието на голяма тенджера. Зеленчукова супа. Обикновено, питателно селско ястие. Юлън издаде напред долната си устна. Но той обеща да се прибере преди вечеря. Като си дойде, ще го обесиш за неспазено обещание, пошегува се майката и го погали по русата коса. Всички лъжци ли ги бесят? Без изключение. Мередит си погледна часовника. Понеже само стария мост беше отворен, най-вероятно Дъв се бе забавил заради задръстване. Кой? Попита Юлън. Какво кой? Кой беси лъжците? Юлън гледаше отнесено, сякаш говори на себе си. Почтените, разбира се. Юлън се обърна към майка си. Значи лъжците са големи глупаци, защото те са повече от почтените и могат да ги надвият и да ги обесят. Чуйте. Извика Емили. Мередит на остри уши. И наистина чу. Далечно боботене на приближаващ двигател. Юлън скочи от пейката. Идва си. Емили, да се скрием и да го изплашим? Хайде. Децата се втурнаха в спалнята, а Мередит отиде до прозореца. Заслони очи с ръка. Изпитваше необяснимо безпокойство. Навярно просто се боеше, че онзи Дъв, който ще се прибере, няма да е същият, дето тръгна за работа от тук преди обяд. Дъв изключи от скорост и пусна колата по инерция по наклонената чакълеста алея към къщата. Камъчетата трополяха и стържеха под гумите подобно на подземни тралове. От дома на Кейт не с Дъв кара като луд. Наруши желязно спазван до сега принцип, никога да не се възползва за лични цели от подвижната сигнална светлина в жабката. Но сега я пусна и си проби път през колоната до стария мост. Там обаче пътят ставаше толкова тесен, че дори с буркан на покрива му се наложи да се въоръжи с търпение, докато пъплеше едва-едва. Дъв рязко натисна спирачката и траловете млъкнаха. Изгаси двигателя и слезе. Слънцето блестеше в белите чершафи, които му махаха за добре дошъл от верандата. Мередит бе изпрала цялото спално бельо, та Дъв да не си помисли, че е изпрала само чершафите от тяхното легло. И макар да се чувстваше преситен от плътски ласки, мисълта го стопли. Защото с Кейт не скъсаха окончателно. На прага, докато го изпращаше, тя избърса последната си сълза, целуна го за сбогом и каза, че вратата й вече е затворена за него. Веднъж решала ли да сложи край, повече не се обръщала назад. Някой ден вероятно друг щял да влезе през тази врата. Дъв и го пожела от все сърце. Другият ще бъде щастливец, добави кавалерски. Долу, на улицата, подскочи от облегчение, от щастие заради новопридобитата свобода. Вече нищо не го ограничаваше да бъде заедно с съпругата и децата си. Чудно нещо е животът. Чудно и прекрасно.
Тръгна към верандата. Юан, Емили. Обикновено изскачаха от къщата и хукваха да го посрещнат. Но се случваше и да се скрият, за да го нападнат от засада. Дъв се запровира между прострените чершафи. Юан, Емили. Спря. Стоеше скрит между чершафите, докато те хвърляха издължени движещи се сенки върху пода на верандата. Вдъхна уханието на сапун и сладка вода. Долови и друга миризма. Усмихна се. Зеленчукова супа. Усмихна се още по-широко при мисълта как Юан, след като си получи подаръка, ще настоява да му залепят фалшивата брада, преди да седнат на масата. Цареше пълна тишина. Атаката от засада се очакваше всеки момент. Сенките на чершафите бяха напръскани с слънчеви петънца. Дъв прикова поглед в тях. Плъзна очи надолу по себе си. Пуловерът и панталонът му също бяха осеяни с множество разположени слънчеви точици. Сърцето му прескочи. Прокара пръст по близкия чершав. И мигом напипа дупчица. После още една. Дъхът му секна. Дръпна настрани чершафа. Кухненският прозорец беше изпочупен, стените, надупчени толкова нагъсто, че едва личаха участъци здрав бетон. Погледна през струшения прозорец. Тенджерата върху котлона приличаше на решето. Върху печката и пода бе разплискана жълто-зелена супа. Още вдигаше пара. Искаше да влезе. Трябваше да влезе. Но нямаше сили да го направи. Обувките му се приковаха към пода на верандата. Волята го напусна. В кухнята няма никого, каза си той. Празна е. Може и останалата част от къщата да е празна. Разрушена, но празна. Може да са слезли до сауната. Навярно не всичко е изгубено. Отскубна се от вцепенението си и мина през отвора, където допреди часове имаше врата. Първо провери детските стаи на Емили, после на Юан. Надникна в гардеробите, нацепени от куршуми, и под леглата. Не откри никого. И гостната пустееше. Тръгна към последната стая, семейната спалня с широкото меко двойно легло. В неделя сутрин децата идваха, лягаха при тях и четиримата се гушкаха, гаделичкаха си пръстите на краката, смееха се, бъбреха си за шантави и за съвсем обикновени неща и се боричкаха кой ще стане пръв. Вратата стоеше на пантите, но беше надупчена като всичко в къщата. Дъв си поедах. Навярно не всичко е изгубено. Натисна дръжката и отвори. Знаеше, че се самозалъгва. С времето бе станал много умел в това. Колкото повече тренинг трупаше в самозаблудата, толкова по-лесно виждаше нещата в нереална светлина. Ала през последните дни пелената пред очите му започна да се вдига. Сега той стоеше на прага и виждаше именно онова, което се намираше пред него. Пухеният пълнеж от разпорения матрак засипваше всичко в стаята подобно на навалял сняг. Навярно за това гледката навяваше покой. Тримата се бяха сврели в ъгъла, а майката бе обгърнала двете деца с ръце, сякаш за да ги стопли. По стената се бяха полепили окървавени перца. Дъв си пое треперливо дъх. И от гърдите му се изплъзна ридание. Едно единствено болезнено, яростно ридание. Всичко беше изгубено. Абсолютно всичко. 22 глава. Дъв стоеше на прага и гледаше одеялото върху леглото. Знаеше колко е безсмислено, нагазили в перушината, само ще замърси место престъплението и ще унищожи евентуални веществени доказателства. Ала изпитваше непреодолима потребност да ги завие. Да ги завие за последен път. Не можеше да ги остави да седят така. Пристъпи напред и спря. Чу звук. Вик. Излезе зад нешком и бързо се спусна към потрошения прозорец в гостната с изглед на югоизток, към езерото. Викът се повтори. Идваше отдалече и Дъв не виждаше кой вика, но гласът отекваше силно в следобедната тишина. В гласа се долавяше гняв. Повтаряше една и съща дума, но Дъв не я чуваше. Издърпа полуразпаднало се чекмедже, грабна бинокъл и го насочи към сауната. Една телеща на бинокъла беше счупена, но другата се бе отървала почти невредима и Дъв видя рус мъж да върви по тесния път. Зад него, пред сауната, стоеше камион, а върху товарната платформа, познат мъж. Ситон. От двете му страни го охраняваха две огромни месомелачки върху стойки. Дъв си спомни за ръката на Макбет. Поне два дни ще пазиш леглото. Това е. Заповед. Макбет е знаел, че Дъв смята да го разобличи за убийството на Дънкан. Ленокс му е докладвал. Проклет предател. Историята за съдията от Капитол е била чиста постановка. Видя как устата на Ситон се размърда. После звукът долетя до него. Ангъс. Крещеше в изстъпление Ситон.
Дъв мигом се отдръпна от прозореца, да не би стъклото на бинокъла да блесне и да го издаде. Трябваше да се махне от тук. Над града се спусна мрак. Новината за погрома над клуба на Норс Райдърс вече се разчу. В 9 часа по-голямата част от градските журналисти, телевизионни и радиорепортери се събраха в зала Скоун. Макбет стоеше в страничната част. Пресконференцията откри Ленокс. Молим ви да не използвате светкавици, преди директорът на полицията да приключи с изявлението си. При желание да зададете въпрос, вдигнете ръка и изчакайте да ви дадем думата. А сега на вашето внимание, гордият началник на полицията, Макбет. Встъплението, а вероятно и слуховете за разбитата гангстерска банда, бяха причина двама-трима по-неопитни журналисти да започнат да ръкопляскат, когато Макбет се качи на подиума. Нестройните аплодисменти обаче бързо утихнаха, пресечени от многозначителните погледи на репортерите с повече стаж. Макбет се качи и застана зад катедрата. Не, превзе катедрата. Така го почувства. Странно как нещо, предизвикващо фобиите му, а именно, да говори пред публика, сега се превърна в нещо, което не просто харесва, а дори го чака с нетърпение и купнеш. Стана негова насъщна потребност. Макбет се покашля, погледна листовете си и започна. Днес полицията проведе 2 спецоперации срещу замесените в извършените през последните няколко дни убийства на Дънкан и други полицаи. Освен убийци, тези хора са отговорни и за внасянето на най-голямата пратка наркотик, залавена в нашия град. С радост ви съобщавам, че първата акция беше 100% успешна. Престъпната групировка Норс Райдърс вече не съществува. Самотен вик браво от залата раздра тишината. Въз основа на нови сведения, появили се непосредствено след освобождаването на членове на бандата от ареста, взехме решение да ги задържим отново. Още при пристигането на спецотряда Норс Райдърс открили стрелба срещу бойците и не им оставили друг избор, освен да отвърнат на удара. Свено сред убитите ли е? Извика някой от дъното на залата. Да, потвърди Макбет. Заради нараняванията самоличността на тялото още не е установена категорично, но всички вие сте виждали това. Макбет вдигна лъскава сабя. Още викове браво. Неколцина от по-опитните журналисти се присъединиха към спонтанните аплодисменти. С това идва краят на цяла ера. За щастие. Носят се слухове, че сред убитите има жени и деца. Жени в зряла възраст, сами избрали да се асоциират с престъпната банда. Част от тях са криминално проявени. Нито една не е направила опит да предотврати престрелката, започната от Норс Райдърс. Колкото до децата, това са пълни измишльотини. Невинни жертви няма. Споменахте за 2 спецакции. Втората се проведе извън града, в Файв, непосредствено след първата акция, на сравнително безлюдно място. Затова не сте чули за нея. Опитахме се да арестуваме полицай, дълго сътрудничил на Норс Райдърс. Много жалко е, разбира се, че в редиците си имаме такъв предател. Явно и директорът Дънкан не е бил безгрешен, поверявайки на този човек първо наркотици, а после убийства. Става въпрос за старши инспектор Дъв. Ние също не сме безгрешни. Решихме да действаме с мирни средства и да не застрашаваме семейството му. Разчитахме той да се предаде доброволно, без да предизвиква повече проблеми. Ръководителят на спецотряда е тръгнал към къщата и е призовал Дъв да излезе сам и да се предаде. В отговор Дъв го е прострелил. Макбет кимна към Ситон, настанил се под лампата най-отпред в залата, та всички да виждат превързаната му ръка. Още няколко сантиметра и изстрелът можеше да е смъртоносен. Инспектор Ситон получи своевременна медицинска помощ и има големи изгледи да се размине с трайни увреждания. Но в момента на самия арест той, без да знае колко сериозна е раната, е повел контраатаката. Уви, в отчаянието и малодушието си, Дъв е използвал семейството си като щит. И трагичният резултат е налице. Те се простиха с живота, а Дъв се е измъкнал зад къщата и е избягал с колата си. В момента тече акция по издирването му. Обещавам ви да го намерим и да го накараме да си понесе наказанието. Впрочем, използвам случая да обявя, че съвсем скоро инспектор Ситон ще бъде повишен в комисар. Този път още журналисти се присъединиха към аплодисментите. След като поутихнаха, се чу покашляне и глас с стържещи ръта. До тук добре, Макбет, но къде са доказателствата? Мъжът произнесе последната дума бавно и с прекалено отчетлива дикция, все едно изговаря трудна чуждица.
срещу избитите от вас хора. По отношение на Норс Райдърс имаме свидетели, видели са ги да стрелят по колата на Банко, разполагаме и с отпечатъци по и в колата. Кръвта по седелката на Банко съвпада с кръвните профили на част от загиналите в клуба след тази вечершната акция. От криминалистиката потвърдиха, че върху вътрешната страна на стъклото от страната на шофьора са открити отпечатъци от пръстите на Макбет. Направи пауза. Старши инспектор Дъв. Залата се разшумя. Тук искам да похваля специално групата за оглед към отдел криминалистика. Беше изненадващо непосредствено след престъплението Дъв да се появи на мястото, където беше убит Банко, защото никой от убийства не бе успял да се свърже с него при опитите да му съобщят трагичната новина. Навярно се е появил с намерението да заличи пръстовите си отпечатъци и други улики, оставени от небрежност. Нашите криминални експерти обаче не позволиха на никого, на абсолютно никого да припари до тялото и така предотвратиха унищожаването на важни следи. Моите подозрения за връзките на Дъв с Норс Райдърс възникнаха още по време на операцията на товарното пристанище. Тогава и в наркотици, и в спецотряда постъпиха много ясни сигнали и Дъв не можеше да бездейства. Иначе щеше да събуди подозрение, че разпъва чадърнат престъпната банда. Затова той хитро предприе полицейска операция, предварително обречена на провал. Включи прекалено малко и твърде неопитни хора, и то само от своя отдел, без да потърси подкрепление от спецотряда, каквато е стандартната практика в такива случаи. За късмет ние от спецотряда разбрахме на време заготвената акция и се задействахме. Смея да твърдя, без да преувеличавам нашата роля, че така сложихме началото на разтурянето на Норс Райдърс и на разобличаването на комисар Дъв. За да си отмъстят за потопената пратка с наркотици и за живота на петима от техните хора, те убиха първо Дънкан, после Банко и сина му. Така сами се погребаха. Между другото, за последен път използвам чина на Дъв. В нашата полиция чиновете се смятат за почетни звания, без значение какво място в йерархията обозначават. Макбет установи с изненада, че гневът, разтреперващ гласа му, е съвсем, съвсем искрен. Наистина ли смятате? Моля, вдигнете ръка, преди. Ленокс понечи да прекъсне журналиста, но Макбет го спря с жест и кимна на Кайд да продължи. Няма да остане длъжен на този арогантен проклет мърморан. Наистина ли смятате, че проведените от вас акции не търпят никакви критики? В рамките на един единствен следобед сте отнели живота на 7 души, часове преди това освободени от ареста, на 9 члена на банда, повечето с чисти досиета, и на още 6 жени, а, доколкото ни е известно, те не са участвали в престъпления на Норс Райдърс. За капак ни съобщавате за загинало семейство от Файв. Значи, още невинни жертви. Как при това положение твърдите, че не сте допуснали нито една грешка? Макбет погледна Кайт. Венец от тъмна коса обрамчваше голото му теме. Мустакът очертаваше втора уста около неговата, неизменно тъжна. Заклет мърморко. Макбет се питаше какво ли е отредила съдбата на този човек. Прегледа листовете си. Извади нужния. Сам си написа черновата, после Лейди и Ленокс пипнаха текста. Пое си дъх. Чувстваше се в перфектния баланс. Беше си взел оптимално количество от лекарството. А сега му поднесоха сервис, идеален за разгромяващ ретор. Прав е. Макбет огледа присъстващите. Допуснахме грешка. Млъкна и изчака да стане още по-тихо, тишината да стане непоносима, задушаваща, да закрещи за някакъв звук. Сведе очи към листа. Трябваше да вложи емоция, за да не звучи, все едно просто чете от предварително написан текст. В демокрацията има правила. Днес те ни задължиха да освободим неколци на арестанти, членове на престъпна банда. Постъпихме съгласно правилата. Кимна, за да потвърди съждението си. Закони в демократичната държава дават право на полицията да арестува повторно за подозрян при появата на нови доказателства. Отново действаме в съответствие с правилата. Още едно кимване. Правила в демократичните държави постановяват как да реагират силите на реда, ако заподозрян окаже съпротива при арест или, както в нашия случай, открие стрелба по полицията. Действахме в съответствие с тях. Можеше да продължи още, но и Лейди, и Ленокс го посъветваха да не пресолява манджата. Макбет вдигна показалец и поглед. Това е всичко, което направихме. Някои го нарекоха подвиг.
Други, най-ефикасната и дългоочаквана полицейска акция в мъченическата история на града. Трети, повратна точка в борбата срещу престъпността по улиците ни. Забеляза как неговото кимване се предаде и на слушателите му. Дори чу няколко полугласни точно така. От позицията на директор ще кажа, че просто си вършим работата. Не можете да искате повече от нас. Горе, на балкона, Ленокс стоеше готов пред шрайб проектора и следеше текста в своето копие от речта. Тази вечер, не крия, изричам думата полиция с гордост. За Бога, хора, нека поне за миг да зарежем предпазливите бюрократични формулировки. Тази вечер проведохме мащабно прочистване, факт. Платихме на Свено и на главорезите му със същата монета. Показвахме им какво чака онези, които дръзнат да посегнат на най-добрите ни кадри. Около него просветля и той разбра, че на екрана отзад се е появила снимка на Дънкан, а след малко ще се появи и снимка на Банко и Флинс в униформа под изсъхналото ябълково дърво в градината зад къщата им. Но наистина допуснахме грешка. Сгрешихме, че не предприехме това прочистване по-рано. Ако бяхме действали овреме, директорът Дънкан щеше да е жив. Щяха да са живи и старши инспектор Банко, служил на този град през целия си живот, и синът му, курсант Флинс, поел по бащиния си път. Макбет вдиша дълбоко, за да овладее треперенето на гласа си. Но този следобед усетихме, че е настъпил нов ден. Ден, в който престъпниците нямат думата. В който гражданите се надигат и отказват да търпят повече. Ето ни сега във вечерта на този ден, ознаменуващ само началото на нова ера. От тук нататък ще продължаваме да прочистваме улиците на града, защото кампанията ни не е приключила. Макбет благодари за вниманието и остана прав. Посрещна на кръка разразилата се буря от аплодисменти. Всички се изправиха, без да спират да ръкопляскат. Очите му се навлажниха заради непресторената реакция на иначе циничната журналистическа гилдия. Реакция в отговор на изиграния от него театър. Накрая Кайт също стана и за ръкопляска, макар и малко по-вяло. Макбет се запита кое го е подтикнало за кратко да забрави за непоправимия си негативизъм. Дали Кайт бе усетил на къде духа вятърът? Виждаше, че Макбет е спечелил всеобщата любов, че е спечелил властта. Нещо повече, че не се страхува да я използва. Макбет вървеше с големи крачки по коридора зад залата. Пауър усещаше наркотика във вените си. Хармонията още продължаваше. Не беше толкова съвършена като преди малко. Безпокойството и тревожността започваха вече да се обаждат, но за момента не му трябваше повече дрога. Тази нощ щеше да му отпусне края. Да се радва на отбрани ястия и питиета, на леди, на гледката над града, на всичко свое. Страхотна реч, директоре, обади се Ситон, който явно никак не се затрудняваше да върви в крак с Макбет. Ленокс ги настигна тичешком. Беше превъзходен, Макбет. Възкликна запъхтян. За пресконференцията специално са дошли журналисти от Капитол. Искат да вземат интервю и да ти направят снимки. Откажи им. Макбет изобщо не забави ход. Никакви триумфални интервюта и лаврови венци, преди да сме постигнали крайната цел. Нещо ново за дъв. Открили колата му, паркирана точно до обелиска. Половин час след като го видяхме да тръгва от Файв към града, на всички изходни пътни артерии на летището са поставени полицейски екипи. Проверяват се и пътническите кораби. Ясно е, че още в града. Проверихме къщата на Банко и дома на тъста и тъщата му. Не е там. В този дъжд човек трябва да има покрив над главата си за през нощта. Ще обърнем наопаки всички хотели, пансиони, приюти и бардаци. През нощта целият числен състав на полицията ще е на крак и ще търси дъв. Хубаво е да търсиш, но още по-хубаво е да намериш. Ще го намерим. Въпрос на време е. Добре. Ще ни оставиш ли сами? Разбира се. Ленокс спря и се смали зад гърбовете им. Нещо тревожи ли те, Ситон? Да не е раната? Не, директоре. Ситон извади ръката си от бандажа. Сигурен ли си? Сержантът те простреля. Кожата ми зараства много бързо. Родова черта ни е. Значи друго те гложди. Две неща. Казвай. Бебето, дето го намерихме след стрелбата в клуба. Нали го взехме с нас? И? Не знам какво да го правя. Заключих го в кабинета ми. Аз ще се погрижа, обеща Макбет. Второто. Ангъс. Защо? Не се подчини на моя заповед в Файв.
Отказа да стреля и накрая си тръгна, преди мисията да е приключила. Нарече я клоне, не бил постъпил в спецотряда, за да устройва кървави бани. Според мен има опасност да ни издъни. Трябва да направим нещо. Спряха пред асансьора. Макбет си потърка брадичката. Значи според теб Ангъс е изгубил вяра. Не му е за пръв път. Казва ли ти е, че е следвал богословски науки? Не, но се досещах. На врата си носи отвратителен кръст. Сега ти си началникът на спецотряда, Ситон. Какво предлагаш да направим? Да се отървем от него, директоре. Да го убием. Сам казвате, че сме във война. По време на война предателите и страхливците се наказват със смърт. Ще постъпим, както постъпихме с Дъв. Ще го натопим за корумпиран и ще нагласим нещата, все едно е оказал съпротива при арест. Остави ме да помисля. В момента сме в фокуса на общественото внимание. Нужно е да демонстрираме единство и задружност. Кодор, Малком, Дъв, а сега Янгъс. Стават много. Гражданите предпочитат мъртви престъпници пред продажни полицаи. Къде е той сега? Седи долу сам. Намусене. Дума не обелва. Добре, ще поговоря с него, преди да предприемем каквото и да било. Макбет откри Ангъс в общата стая на спецотряда. Седеше, отпуснал глава в ръцете си, и почти не реагира, когато Макбет постави върху бюрото пред него голяма кутия за обувки. Директорът седна на отсрещния стол. Чух какво е станало. Как си? Никакъв отговор. Ти си принципно момче, Ангъс. Едно от качествата ти, които харесвам. Много държиш на принципите си, нали? Ангъс повдигна глава и погледна Макбет с кръвясали очи. Виждам ги сега как горят в погледа ти, продължи Макбет. Негодуванието стопля сърцето ти, нали? Кара те да се чувстваш достоен човек, какъвто искаш да бъдеш. Понякога обаче в името на братството е нужно да направиш жертва. В случая се иска да загърбиш принципите си, Ангъс. Да се откажеш от приятната топлина на чистата съвест, да се будиш от същите кошмари, спохождащи нас, останалите, да пожертваш най-ценното нещо за теб, както на времето Бог поискал от Авраам да пожертва сина си. Ангъс си прочисти гърлото, но гласът му си остана дрезгав. Добре, но в името на какво? В името на дългосрочната цел. На благото на общността. В името на града, Ангъс. Обяснете ми как убийството на невинни допринася за благото на общността, изсумтя Ангъс. Преди 25 години един американски президент пусна атомна бомба над два японски града, населени предимно с деца, цивилни и невинни. Тази бомба обаче сложи край на войната. Ето с такива парадокси ни мъчи Господ. Лесно ви е да говорите, нали не бяхте там? Знам какво ти струва, Ангъс. Наскоро собственоръчно заклах невинен човек в името на общото благо. Вярно е, не спя добре нощем. Съмнението, срамът, вината са част от цената, която трябва да платим, ако наистина искаме да направим добро, а не да се къпем в безопасната приятна топлина на самодоволството си. Господ не съществува, а аз не съм президент. Така е. Макбет отхлупи кутията за обувки. Но понеже в тази сграда аз съм и двете, ти давам възможност да се реваншираш за грешката, допусната в Файв. Ангъс надникна в кутията. И ужасен отскочи назад. Вземи го и през нощта го изгори в пещите на Естекс. Ангъс преглътна, блед като смъртник. Та, това е бебето от клуба. Бойците на предна линия като мен и теб си дават сметка, че войната взема и невинни жертви, но онези у дома, за които всъщност воюваме, не знаят за тях. Затова е нужно да скрием тези жертви от тях, иначе може да изтерясат. Нали няма да изтерясваш, Ангъс? Аз. Чуй ме. Поверявайки ти тази задача, ти гласувам доверие. Можеш да я изпълниш, а можеш и да използваш бебето, за да наклепаш братята ти от спецотряда. И въпреки риска аз ти я поверявам. Защото искам да разбера мога ли да разчитам на теб. Ангъс поклати глава и изхлипа. Правите ме съучастник, за да изпитате лоялността ми. Макбет поклати глава. Ти вече си съучастник. Искам просто да знам дали си достатъчно силен да поемеш и понесеш вината, без мирните граждани да узнаят каква цена плащаме, за да ги защитаваме. Едва тогава ще разбера дали си истински мъж, Ангъс. Като ви слушам, все едно ние сме жертвите, а не това дете. Не мога. По-добре ме застреляйте. Макбет го погледна. Не изпитваше гняв. Вероятно защото харесваше Ангъс.
или защото знаеше, че Ангъс е безопасна игла. Но най-вече защото му се чувстваше. Макбет захлупи кутията с капака и стана. Почакайте. Как ще ме накажете? О, ти сам ще се накажеш. Прочети девиза на знамето ни. Когато нощем се будиш, потен от кошмари, няма да чуваш писъците на детето, а думите преданост и братство, калени в огън, сплотени до последна капка кръв. Взе кутията и излезе. Макбет влезе в апартамента. До полунощ оставаше повече от час. Лейди стоеше до прозореца, обърната с гръб. Самотна лойна свещ осветяваше стаята. Лейди беше понощница. Макбет постави кутията за обувки върху туалетката пред огледалото, отиде до Лейди и я целуна по тила. Токът спря, каза той. Джак ще провери таблото с бушоните. Само някой от гостите да не вземе да се възползва от тъмнината и да офейка с банката. 9. Токът спря в половината град, отбеляза тя и облегна глава на рамото му. От тук видях как гасне. Какво има в тази кутия? Какво се държи обикновено в кутия за обувки? Тогава защо я носиш, все едно е бомба? В същия момент голяма светкавица проряза небето подобно на бяла светеща вена. За миг градът блесна пред очите им. После пак потъна в мрак. Изтрещя грамотевица. Не е ли красиво? Попита Макбет. Откъде да знам? Не ми казваш какво има в кутията. Говорех за града. Ще бъде още по-красив, след като дъв остане в историята. Но начало все още ще е кмет, който го загрозява. Няма ли да ми кажеш какво има в кутията? Гласът ти току преспиваше, сякаш току-що бе станала от сън. Нещо, което трябва да бъде изгорено. Ще помоля Джак утре да го занесе в пещите на Естекс. И аз искам да ме изгорят, любов моя. Макбет се вцепени. Какви ги говореше Лейди? Пак ли ходеше на сън? Но нали сомнамбулите уж не може ли да водят разговор? Значи още не сте намерили дъв? Попита тя. Още не, но търсят под дърво и камък. Горкичкият. Изгуби децата си и остана сам самичък на света. Някой му помага. Иначе до сега щяхме да го пипнем. Ленокс нещо ме съмнява. Защото робува на Хеката и на неговата дрога ли? Защото има слаб характер. Може да се е поддал на конспиративни влияния, както стана с Банко. Не е изключено да укрива някъде дъв. Трябва да го арестувам. От Ситон знам, че по времето на Кенет пускали ток по слабините на арестантите, ако откажат да говорят. После, пак, защото не може ли да им затворят устата? Не. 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 Арестуването на човек от ръководните ти кадри ще навреди на имиджа ти. Ти вече разобличи две гнили ябълки, Дъв и Малком. Появили се трета, ще заприлича на чистка. А чистките пораждат въпроси не само относно гнилите ябълки, а и относно лидера. Нали не искаме да даваме на Туртел повод да преосмисли назначението ти? Колкото до електрическия ток, в твоята част от града той още не е пуснат. Какво да правя тогава? Събуди техника да отстрани повредата. Днес си много заядлива, любов моя. Точно тази вечер, когато би трябвало да ми угаждаш и да ме величаеш като герой. А ти мен, като героиня, Макбет. Търсихте ли Окейтнес? Окейтнес ли? Откъде на къде? Спомняш ли си онази вечер, когато празнувахме твоя успех на товарното пристанище? Дъв каза, че щял да пренощува у свой братовчет. Да. Ти не се ли очуди откъде момче, отраснало в сиропиталище, ще има братовчет в града? Не е задължително роднините на сираче да се ангажират. Макбет смръщи чело. Да не твърдиш, че Дъв и Кейтнес. Скъпи Макбет, герой мой, ти си и си оставаш наивник, неспособен да забележи как се гледат двама тайно влюбени. Макбет премига в мрака. После обгърна гърдите и с ръка, затвори очи и я притегли към себе си. Какво би правил без нея? Само когато двамата стоим пред огледалото, прошепна и той. Благодаря, любов моя. Върви да си лягаш, аз ще наредя на Ленокс незабавно да потеглят към Кейтнес. Върна се. Кое? Токът. Виж, градът ни пак свети. Макбет отвори очи и видя озареното й лице. После плъзна поглед надолу по телата им, отсветени в червено от неоновата фирма на Бакарди върху отсрещната сграда. Ленокс. Зъбите на Кейтнес тракаха от студ. Тя стоеше с скръстени ръце на входната врата на мансардата си. Инспектор Ситон. Комисар Ситон, поправи я мършавият мъж, избута я и влезе. Какво става тук?
Съжалявам, Кейт, днес, но имаме заповед. Дъв тук ли е? Дъв. Какво, за Бога, ще прави Дъв при мен? Какво ли те питаме? Промърмори си Тони, даде знак на четиримата въоръжени с автомати да проверят четирите стаи. Ако е тук, значи го криеш. Много добре знаеш, че е обявен за издирване. Търсете където пожелаете, свираме не тя. Трогнати сме от позволението, заяде се си Тони и огледа вулгарно. Приискай се да си беше сложила нещо върху тънката нощница. Той се усмихна. Кейт не спотръпна. Устата му се превърна в черта с повдигнати краища под леко полегатите очи. Приличаше на змия. Опитваш се да ни забавиш, нали? Попита той. Да ви забавя. Повтори тя с надежда той да не долови страха в гласа й. Сър. Обади се един от бойците. Има врата към покрива. Сериозно. Беззвучно произнесе си Тон, без да сваля поглед от Кейтнес. Интересно. Значи, докато сме се качвали по стълбите, си пуснала котката да избяга на покрива, така ли? Нищо подобно. Ти, разбира се, си наясно, че опитът да заблудиш полицията, като укриваш издирвано лице, е утежняващо вината обстоятелство, нали? Не ви заблуждавам, инспектор Ситон. Коми. Той млъкна и си върна усмивката. Обаче си имаш работа с спецотряда, госпожица Кейтнес, а ние не сме вчерашни и преди да штурмуваме някоя сграда, винаги разглеждаме чертежите. Вдигна локи-токи-то към устата си, Алфа до Чарли. Дъв да се вижда около вратата пред аварийната стълба. Край. Краткото обучение, когато той натисна копчето за разговор, отнесе мислите и към морски вълни, разбиващи се в далечен, далечен бряг. За сега не, Алфа, отговориха му. Тук имаме възможност да извършим мирен арест. Затова, моля, потвърдете дали наистина обектът трябва да бъде застрелен още при появата му. Край. Кейт не видя как погледът на Ситон се изпълни с ожесточение. Гласът му доби острота. Дъв е крайно опасен и е убил достатъчно полицай. Заповедта идва пряко от директора и следва да се изпълнява безпрекословно. Слушам. Край и приключвам. Четиримата мъже се върнаха в дневната. Няма го, шефе. Нищо ли не открихте? Единият протегна тенис, ракета и бижута. Намерих ги на пода до вратата в спалнята. Ситон взе ракетата и се надвеси над дланта на колегата си да огледа обиците и колието. На Кейт не си се стори, че ги подуши. После се обърна към нея, докато цинично опипваше дръжката на ракетата. Голяма ракета за малка ръка като твоята, госпожица Кейтнес. Да не би да имаш навика да си хвърляш накитите по пода? Кейтнес изправи гръб. Пое си дъх. Това е широко разпространен порочен навик, инспекторе, да хвърляш бисери на свинете. С времето обаче човек си взема поука. Ако сте приключили с търсенето и котката по аварийната стълба е ликвидирана, искам да си лягам. Лека нощ, господа. Забеляза как очите на Ситон почерняха. Той зина, но замълча. Ленокс сложи ръка на рамото й. Прощавай за безпокойството, Кейтнес. Но като наш колега положително разбираш, че по този случай не можем да оставим необърнат камък. Ленокс и бойците тръгнаха към вратата, ала Ситон остана. Макар че мръсотиите, които намираме отдолу, не винаги ни харесват. Значи той така и не ти купи годежен пръстен, а? Какво всъщност искаш, Ситон? Той се усмихна с противната си усмивка. Какво иска човек в повечето случаи? Обърна се и излезе. Тя затвори вратата след тях и се облегна на нея. Къде беше Дъв? И какво всъщност му желаеше тя? Ада, в който му се падаше да се пържи, или спасението, което не заслужаваше? Ленокс се взираше през дъждовната вода, стичаща се по предното стъкло. Заради пречупването лъчът червено размита светлина от светофара изглеждаше зигзагообразен. Купнееше тези часове, това дежурство, тази нощ най-после да свърши. Господи, как купнееше да седне в дневната, да си налее едно уиски и да си бие дозата адска смес. Не беше зависим. В никакъв случай. Не и силно зависим. Употребяваше, но не злоупотребяваше. Той държеше контрола, не дрогата. Числеше се към малцината, способни да се друсат и въпреки това да се справят и с трудна професия, и с задълженията на бащи и съпрузи. Да, дрогата всъщност му помагаше да живее нормално. Не беше сигурен дали без нея би могъл да функционира.
Да балансира, непрекъснато да внимава да не изпусне някоя неподходяща реплика, да не стъпи на криво, да прави компромиси, да преглъща гадости с усмивка, да кротува, да се ослушва на къде ще задуха вятърът и да се накланя според посоката му. Ала един ден щеше да дойде неговият ред да управлява и да решава. Ако пък не дойде, има и по-важни неща. Например, семейството. Все пак прави всичко именно заради тях. За да могат двамата с Шейла да живеят в просторна къща в спокоен западен квартал, да пращат трите си деца в престижно училище с здрави ценности, да ходят на заслужена почивка по Средиземноморието веднъж годишно, да плащат здравни застраховки, посещения при заболекара и какво ли още не. Господи, колко обича семейството си! Понякога оставяше вестника само за да ги погледа, докато заедно седят в дневната, всеки заед с нещо свое. В такива моменти си мислеше, че е благословен с подарък, какъвто не бе очаквал съдбата да му отреди. С любов. Той, попряко Албиноса, когато всяко междучасие спукваха от бой и накрая стигна до там да вземе бележка от лекаря, че дневната светлина не му понася, та да има оправдание през междучасията да си стои в класната стая. Може да беше бял, дребен и слаб, ала имаше голяма уста. Така спечели Шейла. Говореше високо и колкото и за двамата. А след дебюта с кокаина стана още по-приказлив. Дрогата извади по-добра негова версия, по-енергична, по-дейна, по-безстрашна. Поне за известно време. После се наложи да взема кокаин, за да не се върне към старата, лошата версия. Отскоро мина на адска смес с надежда да намери изход от еднопосочната улица, където кокаинът го бе вкарал. Вземаше максимум една доза на ден. Не повече. Някои имат нужда от пет. Неспособните да се справят с живота. Ленокс нямаше нищо общо с тях. Баща му грешеше. Ленокс притежаваше характер. И умееше да контролира ситуацията. Контролираш ли ситуацията? Ленокс се сепна. Моля. Следиш ли какво остава да проверим от списъка? Обади се от задната седалка си Тон. Главното управление. Ленокс се прозина. Той е последната ни спирка. И то каква? Голямо е, но според портиера Дъв има само три ключа. За наркотици, за убийства. И третия. За гаража на криминалистиката. Не ми се вярва да предпочете да си навлече пневмония, ако може да се скрие под бюро в сух и топъл кабинет. Полицейското радио изпука и носов глас съобщи, че всички хотелски стаи в обелиска са претърсени, включително специалното помещение на последния етаж. От Дъв нямало и следа. Пред служебния вход на главното управление портиерът ги чакаше с голяма връзка ключове. Ленокс, Ситон и осмина полицаи претърсиха помещенията на наркотици за по-малко от 20 минути. Отдел убийство им отне още по-кратко време. Провериха дори под плочите на таваните и в тръбите на вентилационната инсталация. Е, готово, прозина се Ленокс. Край на работния ден, момчета. Вървете да поспите, утре продължаваме. Остана гаражът, напомни си Тон. И утре е. Гаражът. Ленокс свира мене. Прав си. Ще го претърсим за нула време. Момчета, прибирайте се. Ситон, Улафсон и аз ще се оправим. Тримата слязоха с асансьора до подземния етаж заедно с портиера. Той им отключи и запали лампите. Докато токът работеше усилено, за да започнат фосфатите в луминесцентните лампи да флуоресцират, Ленокс долови звук. Чухте ли? Прошепна той. Не, но ако има нещо, ще са плъхове. Ленокс се усъмни. Не беше шумолене, а скърцане. Като от обувки. Голяма напаст са, въздъхна портиерът. Тук, в мазето, няма отърване от тях. Светлина окъпа голямото помещение. Беше празно, ако не се брояха помощна масичка на колелца с подредени върху нея различни инструменти и волвото на банко, закърпено с брезент, пред гаражната врата. По протежение на стената имаше пет затворени врати. Ако искаш да се отървеш от плъхове, поде си Тони освободи предпазителя на автомата си, се обаждаш на мен и ти решавам проблема. Улафсон, почваме отляво. С изненадващо грациозни и пъргави движения плешивият мъж се придвижваше в помещението, следван плътно от Улафсон. Проверяваха вратите една по една подобно на танцова двойка с старателно измислена и отрепетирана хореография. Ситон отваряше, Улафсон влизаше с автомат, опрян на рамото, и падаше на колене, а Ситон го подминаваше. Ленокс броеше оставащите врати. Вече губеше търпение. Усещаше, че има нужда да си вземе дозата.
Слава Богу, последната врата. Ситон разтърси дръжката. Заключено е. Извика той. А, да. Тъмната стаичка винаги се заключва, поясни портиерът. Снимките се смятат за доказателствен материал. Дъв няма ключ за тази стая. Поне аз не съм му давал. Да си вървим, подкани ги Ленокс. Ситон и Лавсон се приближиха с наведени къси цеви на автоматите. Портиерът им отвори вратата към коридора. Най-сетне. Ситон протегна ръка. Ключа. Моля. Ключа за тъмната стаичка. Портиерът се поколеба, хвърли поглед към Ленокс, той въздъхна и кимна. Портиерът откачи ключ от връзката и го подаде на Ситон. Какво прави? Попита той, след като Ситон и Лавсон подминаха вълвото и се насочиха към тъмната стаичка. Просто си върши работата, изръмжа Ленокс. Не, говоря за носа му. Все едно души. Като животно. Ленокс кимна. Явно не само на него му се струваше, че понякога Ситон се преобразява. Затрудняваше се да определи в какво. При всички случаи в нещо нечовешко. Ситон не усещаше. Миризмата. Същата миризма долови и в къщата в Файф и в мансардата на Кейтнес. Или беше тук и в момента, или се бе измъкнал преди минути. Ситон отключи и отвори вратата. Лавсон влезе и коленичи. Когато портиерът преди малко натисна ключа за осветлението до входната врата, лампите в гаража и всички странични помещения светнаха, но тази стаичка още тънеше в мрак. И какво по-естествено? Нали беше тъмна стаичка? Ситон влезе. Смрад на химикали замаскираше миризмата на плячката, на дъв. Ситон напипа ключа от вътрешната страна, завъртя го, но лампа не светна. Допускаше по време на токовия удар да е изгорял бушон. Или някой да е отвъртял кружката. Ситон включи джобния си фенер. Снимки, закачени да съхнат на опънато въже, закриваха цялата стена над масата. Лъчът на фенера зашари по фотографиите. Кинжал с окървавено острие и окървавена дръжка. Дъв е бил тук, Ситон изобщо не се съмняваше. Ей, какво става? Извика отвън Ленокс. Дребният страхлив албинос искаше да си иде вкъщи. Потеше се и се прозяваше, смотаният му женчо. Секунда. Отвърна Ситон и изгаси фенера. Лавсон, ела. Отвори, пусна Лавсон и затръшна вратата зад него. Ситон се ослуша напрегнато в тъмнината. Нека Дъв се успокои, че опасността е преминала. Ситон вдигна автомата към снимките и натисна спусъка. Оръжието се разтресе в ръцете му, тракането оказа силен натиск върху тъпанчетата му. Откосът от дулото на автомата описа кръст. Ситон включи фенера, приближи се до пробитите снимки и ги отстрани. Прикова поглед в дупките от куршуми в стената. От Дъв нямаше и следа. Изстрелите още пищяха в ушите му. Направи му впечатление, че една от дупките е по-дълбока от останалите. По случайност, два куршума бяха улучили едно и също място. Ама разбира се. Ситон излезе навън и се отправи към Ленокс и портиера с решителна крачка. Какво стана? Попита пак шефът на звено антикорупция. Снимките нещо ме усъмниха, обясни стрелбата Ситон. Впрочем, забравихме да проверим едно място. Собственото му легло. Простена Ленокс. Дъв разсъждава подобно на хората, попаднали под въздушна атака по време на войната. Скрил се е в кратер, издълбан от паднала бомба, вярвайки, че втора няма да улучи същото място. Какво по? Върнал се е в дома си в Файф. Да вървим. Светлината в гаража угасна. Плъхът изпълзя пъргаво от скривалището си. Чу как вратата се затръшна и човешките стъпки се отдалечиха. Гризачът изприпка по влажния пот до паркираната кола. Привличаше го кръвта на шофьорската седалка. Сладка, питателна, престояла няколко дни. Трябваше само да се провре през хвърленото отгоре брезентово покривало. Преди минути плъхът се намираше на крачка от успеха, но неканени гости му попречиха да довърши започнатото. Сега поднови работата си. Прегриза изтънелия от зъбите му брезент и се шмугна под него. Припна по пода от страната на предната пасажерска седалка, заобиколи скоростния лост и се спусна към гумената постелка пред волана. Пропълзя върху чифт големи кожени обувки. Подскочи, стреснат от проскърцването на едната. Тя се повдигна. Плъхът се изправи на задните си крачета и изсъска. Апетитната окървавена шофьорска седалка се оказа заета. Дъвчу стъпките на бягащия плъх.
Свали ръцете си, допреди малко стискали здраво волана, и усети как сърцето му вече не тупа лудешки, а бие нормално. При влизането на Ситон и хората му в гаража то се разблъска бясно и Дъв беше сигурен, че те ще чуят ударите му. Погледна си часовника. До разсъмване оставаха още 5 часа. Опита се да се помести, но панталоните му бяха залепнали за зацапаната седелка. Попила кръвта на Банко, сега тя приковаваше Дъв. Ала той трябваше да се махне от тук. Час по-скоро. Но къде да отиде? И как? Докато бягаше, му се стори по-лесно да подкара към центъра и там да се покрие в гъмжилото, вместо да прави опити да се измъкне помежду селищния, регионалния или главния път. Остави колата на улица недалече от обелиска и влезе в казиното, освен Инвернес единственото заведение в града, което работеше денонощно. Нямаше как, естествено, да наеме стая, защото Макбет първо щеше да провери всички места за пренощуване. Но можеше преспокойно да си седи пред някоя ротативка, самотен и необезпокояван също като човека пред съседния игрален автомат, да пъха монети в устата на своя едноръг бандит и да се оставя бавно да го ограби. Междувременно Дъв разсъждаваше или поне се опитваше да измисли как да се измъкне. Взираше се в изображенията, менящи се в трите прозорчета пред очите му. Сърце. Кинжал. Кралска корона. Няколко часа по-късно отиде до бара и си купи бира с надежда тя да стимулира мозъчната му дейност. Над бармана висеше телевизор с намален до край звук. Излъчваха пряко пресконференция от главното управление. Изведнъж познато лице с бял белек, разсичащ лицето по диагонал подобно на знак за забрана, изпълни екрана. Негов портрет в близък план с надпис издирва се. Да веднага се изниза от казиното с вдигната яка и наведена глава. Студеният нощен въздух прочисти главата му и той се сети, че гаражът на криминалистиката, някогашното му любовно гнездо Скейтнес, е най-безопасното място за пренощуване. Съвсем скоро обаче щеше да се развидели, а днес беше петък, делничен ден, и Дъв трябваше да се измъкне оттам, преди хората да са дошли на работа. А навън физиономията му щеше да краси всички вестникарски щандове. Дъв бръкна в джоба на якето си. Пръстите му се плъзнаха по гланцираната хартия. Извади пакета. Колкото и да се съпротивляваше, пред очите му изникна щастливото лице на Юлън при вида на подаръка мечта. От гърлото му се изтръгна неволно ридание. Спри. Не бива. Нали си обеща сега да не мислиш за тях? Можеш да си позволиш лукса да скърбиш единствено ако оцелееш. Включи осветлението в купето, смъкна опаковъчната хартия, извади изкуствената брада, разви капачето на тубичката слепило, изстиска малко прозрачна лепкава паста и я размаза върху брадичката и около устните си. Нанесе лепило и по вътрешната страна на изкуствената брада. Залепи си я, гледайки се в огледалото за обратно виждане. Смъкна ниско над челото си тясната вълнена шапка така, че да скрие горната част на белега. Сложи си очилата. Смехотворно широките рамки закриваха белега върху бузата и носа. В огледалото забеляза, че е мацнал лепило върху бузата си над брадата. Претършува джобовете си за салфетка, за да го избърше. Отвори жабката. Вътре имаше бележник. Извади го и понечи да откъсне най-горния лист. Разколеба се. Под лампичката в купето забеляза бразди по хартията. Някой съвсем наскоро бе написал нещо върху горния лист и го бе откъснал. Е, и какво от това? Дъв скъса листа и избърса лепилото по бузата си. Смачка листа на топка и я мушна в джоба на якето си. Върна бележника обратно в жабката. До тук добре. Облегна се на седалката. Затвори очи. 5 часа. Защо избърза да си залепи брадата? Кожата отдолу вече го дразнеше и сърбеше. Пак започна да разсъждава усилено. Бореше се с всички сили да държи мислите си далече от Файв. Трябваше да си намери скривалище в града, защото полицаите щяха да завардят всички пътища. Всъщност Дъв не се изсещаше за потенциални убежища извън града и извън Файв. Всички хотели щяха да бъдат предупредени да внимават за човек с неговата външност. Нямаше познати извън града, склонни да предложат подслон на издирван убиец на полицай. И изведнъж си даде сметка, че всъщност изобщо няма приятели, на които да разчита да му подадат ръка. Нито тук, нито където и да било. Да, хората общуваха с него. Не демонстрираха неприязен. Просто не го харесваха. И какво да му харесват? Да не би някога да беше направил нещо в услуга на друг, нещо, което да е извън неговия интерес. Дъв имаше партньори, но нямаше приятели.
И сега, когато спешно се нуждаеше от помощ и му трябваше човек, който да вложи средства в неговото спасяване, Дъв се оказваше неизгодна инвестиция, проект, обричащ на загуба всеки евентуален спонсор. Погледна жалкото си брадато отражение. Чувстваше се като преследван дивеч. Ловната дружинка го беше обкръжила и затягаше обръча. Новият купой на Макбет, Ситон, вече се зъбеше, готов да заръфа краката му. Трябваше да се махне. Но къде, къде да се шмугне подгоненото животно? До утрото оставаха 5 часа. До петък, рождения ден на... Не, никакво циврене. Мисли, за да оцелееш? Мъртвец няма как да отмъсти. Трябваше да бодърства до разсънване, а после да се скрие другаде. Например, в някоя от затворените фабрики. Не, вече обмисли тази възможност и я отхвърли. Макбет знаеше отлично къде би потърсил убежище Дъв. По дяволите, Дъв започваше да се върти в омагьосен кръг. Връщаше се там, откъдето вече бе минал, подобно на залутал се в непознат район. Чувстваше се капнал, ала се налагаше да стои буден, докато съмне. Юлън така и не навърши 10 години. Мамка му, за да се разсее, разгледа приборите на таблото. Извади смачкания лист от джоба си, разгъна го и го разглади. Опита се да прочете какво е писал човекът върху горния лист. Бръкна в жабката и ровичка, докато напипа молив. Постави го легнал върху листа и започна да търка с него върху вдлъбнатините така, че графитът да отсвети в сиво листа, а те да останат бели. Написаното върху вече откъснатия лист се появи пред него, бяло на черно. Делфин. Кожарска 66. Район 6. Алфи. Сигурен пристен. Адрес. В града имаше улица Кожарска, но не и 6-ти район. А само още един град в страната се поделяше на административни райони, Капитол. Кога ли е била написана въпросната бележка? Дъв нямаше представа колко време се задържат браздите, издълбани от върха на молив. И какво ще рече сигурен пристен? Изгаси лампата в колата и затвори очи. Дали да не подремне малко? Капитол. Петък. Съвсем наскоро тази комбинация му попадна някъде. Унасяше се в сън, във видения, свързани с тези две думи, но изведнъж се сепна на седалката. Пак светна. 23 глава. С Мередит ще се женим, съобщи Дъв. Очите му грееха, все едно озарени от слънце вътре в него. Сериозно. Много. Бързо. Така е. Ще ми станеш ли кум, Макбет? Аз ли? Ти, разбира се. Кой друг? Ами. Кога? На 7 юли. В лятната вила на родителите й. Всичко е организирано и готово. Днес разпратихме поканите. Много мило да ме поканиш за кум, Дъв. Ще си помисля. Ще си помислиш. През юли. Съм планирал дълго пътуване. Тогава сезонът е натоварен. Какво пътуване? Нищо не си ми споменавал. Не съм. Отдавна не сме се чували. Къде се изгуби напоследък? И Мередит ме пита какво става с теб. Така ли? Ами насам натам. Бях малко зает. За къде заминаваш? За Капитол. За Капитол. Никога не съм ходил там. Крайно време е да разгледам столицата, нали? Казват, че била много по-хубава. Чуй ме, скъпи мой Макбет, ще ти скъсам самолетния билет. Недопустимо е най-добрият ми приятел да пропусне сватбата ми. Ще падне як купон. Само си помисли за всички необвързани приятелки на Мередит. От Капитол заминавам за чужбина. Най-вероятно ще отсъствам през целия юли. Ама, да не си сърдит заради онзи кратък флирт между теб и Мередит? Ако не се видим известно време, ти желая хубава сватба и... На добър час. Макбет. Трябва да вървя. Макбет. Дъв, няма да забравя, че съм ти задължен за пролятата драконова кръв. Поздрави Мередит и благодари от мое име за краткия ни флирт. Макбет, сър. Макбет отвори очи. Лежеше в леглото си. Беше сънувал. И въпреки това. Не бе ли произнесъл точно тези думи онзи път? Драконова кръв. Лориел. Настина ли се бе изразил по този начин? Макбет. Гласът идваше зад вратата на спалнята, съпроводен от трескаво думкане. Макбет погледна часовника върху нощното шкафче. 3 през нощта. Сър, Джаксън. Макбет се обърна към другата половина на леглото. Беше сам. Лейдия нямаше. Сър, спешно е. Макбет отвори вратата с замах. Какво има, Джак? Тя ходи на сън. Е, и? Нали я държиш под око? Този път е различно, сър.
Трябва да дойдете. Макбет се прозима, включи осветлението, наметна си халат и точно преди да излезе от стаята, погледът му падна върху тоалетката. Кутията я нямаше. Бързо, води ме, Джак. Намериха я на покрива. Джак спря Макбет на прага на отворената метална врата. Дъждът беше спрял. Чуваше се само вятърът и равномерното бунтене на уличното движение, което никога не спеше. Беше застанала на самия ръб с гръб към тях. Фирмата на Бакарди я осветяваше. Внезапен порив на вятър развя тънката и нощница. «Леди!» извика Макбет. Понечи да се спусне към нея, но Джак го възпря. Психиатърът предупреди да не я будим, докато е в такова състояние, сър. Ами ако падне от покрива. Често се качва тук и застава точно така, обясни Джак. Въпреки, че е заспала, е с отворени очи и вижда. Според психиатъра сомнамбулите много рядко се нараняват. Онова, което може да им навреди, е някой да ги събуди. Защо никой не ми е казал, че тя се качва тук? Мислех, че се разхожда само по коридора. Тя най-строго ми забрани да ви обяснявам какво прави на сън, сър. А какво прави? Понякога само се разхожда малко и си ляга. Друг път влиза в банята, взема най-силния препарат и започва да си търка ръцете, докато кожата се зачерви от протриване. После се качва на покрива. Макбет гледаше любимата си. Толкова гола и уязвима в нощния мрак, брулена от бурния вятър. Толкова самотна в тъмнината на душата си, тъмнина, за която му бе разказвала, ала където не можеше да го заведе. Макбет беше безсилен да й помогне. Оставаше му да чака и да се надява тя да избере да се завърне от мрака. Лейди беше едновременно толкова близо и така недостижима. Което е навежда на мисълта, че точно тази нощ ще се хвърли от покрива. Не съм си и помислил такова нещо, сър, изгледа го изумен Джак. Тогава защо ме събуди? Какво те разтревожи толкова? В същия миг лунната светлина проби процеп в облачната покривка. Като по зададен сигнал Лейди се обърна и тръгна към тях. Това, сър. Милостиви Боже! Прошепна Макбет и отстъпи крачка назад. Тя носеше вързоп. Беше смъкнала нощницата под едната си гърда и притискаше към нея разтворения край на вързопа. Макбет различи главата на бебе. Преброи 4 черни дупки в нея. Спи ли? Попита Макбет. Мисля, че да, прошепна Джак. Вървяха по петите й, докато тя слизаше от покрива по стълбите. Сама пое обратно към апартамента. Сега стояха до леглото, където тя лежеше завита с детето. Да го издърпам ли? Остави и го, махна Макбет. С какво ще й навреди? Но искам тази нощ да бдиш до нея. Утре рано ме чака важно интервю по радиото и трябва да поспя. Само ми дай ключ за друга стая. Разбира се, сър. Сега ще позвъня някой колега да поеме рецепцията. Джак излезе. Макбет погали бузата на бебето. Студена, безжизнена, буза на мъртво дете. Някога и той, и Лейди бяха кажи речи мъртви. Но се умяха да се върнат към живота. Лейди преодоля трудностите сама, докато Макбет получи помощ от Банко, а преди това, в сиропиталището и от Дъв. Ако Дъв не беше убил Ориел, Макбет рано или късно щеше да сложи край на живота си. Дори след като се измъкна от сиропиталището, в сърцето си още носеше 4 черни дупки. 4 дупки, които трябваше да бъдат запълнени с нещо. Адската смес се оказа най-бързият и лесно достъпен материал за уплътнение. Поне не умря. Благодарение на Дъв, проклет да е. Лейди също му вдъхна живот, разбира се. Показа му, че човешкото сърце може да бъде запълнено с любов, а болката да се облегчи с плътски ласки. Погали бузата й. Топла. Нежна. Имаше ли изход, или бяха забравили да помислят за евентуално отстъпление? Само победата ли бяха планирали? Спечелиха я. Но какво, ако вкусът ти е горчив, ако излиза твърде скъпо и предпочиташ да я замениш за загуба? Как се постъпва в такъв случай? Абдикираш, отказваш се от кралската корона и от престола, покорно молиш за прошка и се връщаш към предишния си делник, или... Ако кракът ти увисне от ръба на покрива и полетиш надолу, а павираната улица на проститутките главоломно приближава към теб, ще помолиш ли гравитацията да ти опрости погрешната стъпка? Няма. Ще приемеш жребия си. И ще се постараеш да извлечеш най-доброто от него. Ще се погрижиш да се приземиш на крака. Е, ще си счупиш единия пищял или дори и двата. Но ще оцелееш. И ще си вземеш поука. Следващия път ще стъпваш по-внимателно. Джак се върна.
Уредих си заместник и подаде ключ на Макбет. От стаята на Дънкан. Сконфузен, Джак запуши устата си с длан. Това е най-хубавата ни стая, те за това, сър. Ако предпочитате друга, ще. Няма проблем, Джак. Тъкмо ще съм съвсем наблизо, ако ти дотрябвам. Пък и не вярвам в призраци. А и както е всеизвестно, нямам основания да се боя от призрака на Дънкан. Абсолютно никакви, сър. Без съмнение. Е, лека нощ. Появиха се още щом затвори очи. Дънкан и Малком лежаха от двете му страни, под завивката. Тук няма място и за трима ни. Кресна Макбет и ги изрите на пода. Те изсъскаха. После се чу шумолеше на опашки по край стената и плъховете изчезнаха. Вратата обаче се отвори и вътре се промъкнаха Банко, Флинс и Дъв. Всеки държеше кинжал, вдигнат за посичащ удар. Какво искате? Да отмъстим за несправедливостта, да възстановим съня. Ха-ха-ха. Разсмя се Макбет и започна да се превива в леглото. Не се е родил онзи, който ще ме нарани. Единствена Бърта може да ме изгони от директорския кабинет. Аз съм вечен. Макбет е вечен. Марш от тук, мъртви просто смъртни. 24 глава. Фред Циглер се прозина. Пини едно кафе, засмя се капитанът на Мъка Гламис. В това време не ни трябва заспал лоцман. Я ми кажи, ти винаги ли си изморен? Натоварен график и недоспиване, отвърна Фред. Нямаше как да каже на капитана, че всъщност се прозява непрекъснато не от умора, а от страх. Фред беше забелязвал същия симптом на нервност и окучето си, но за щастие прозяването обикновено се възприема като знак за точно обратното. Прозяващият се е отпуснал напълно, скоча или не се е наспал. Капитанът хвана микрофона на интеркома и поръчката му за кафе тръгна по кабела надолу към камбуза, палуба след палуба. Защото Мъка Гламис беше голям кораб. Висок кораб. Ето тук се коренеше проблемът. Фред Циглер сподави поредната прозявка и плъзна поглед над фьорда. Познаваше всеки риф, всяка плитчина, всяка измерена дълбочина, всички точки от правилника за въвеждане и извеждане на плавателни съдове от пристанището. Знаеше къде течението е най-силно, къде се разбиват вълните, къде има завет, къде са разположени швартовите пушки по кейовете. Навигационните особености ни най-малко не го притесняваха, фьордът не му създаваше проблеми. Можеше да проведе кораб и с затворени очи и при нужда го беше правил. И времето не го безпокоеше. Духаше доста силен вятър и стъклото пред него вече беше побеляло от хвърчащата пяна и от солта в пръските. Ала Фред беше пилотирал и по-големи, и по-малки кораби по време на ураган, и то, забележете, без да вижда никакви навигационни знаци, били те бакани, вехи или буйове. Не го безпокоеше дори малкият катер, който щеше да го отведе до сушата, макар мореходните му качества да бяха сравними с тези на крава. Дори при умерен вятър вътре нахлуваше вода, а при по-бурен катерът започваше да се върти, ако кормчията не го насочваше правилно по вълните. Фред Циглер се прозяваше, защото изтръпваше при мисълта, че е сега ще вдигнат червено-белия флаг, сигнал за портовите власти, че на борда има лоцман. По-точно, че предстои този лоцман да напусне кораба. Слизайки по пилотския трап. Фред беше натрупал 12 годишен стаж като лоцман, но още не беше свикнал с изкачването и слизането по страничния корпус на кораба. Не го безпокоеше евентуално падане във водата, макар да би следвало да се страхува точно от подобен сценарий, защото не можеше да плува. Боеше се от височината. Всеки път, когато проведен от него кораб се отдалечеше на предвиденото разстояние, Фред изпадаше в тих ужас от предстоящото спускане по корпуса на кораба. Поради големината на Мъка Гламис дори в такова лошо време слизането по трапа от към подветрената страна чисто технически не представляваше трудност. Но съзнанието, че виси на 15 метра над морската бездна, го плашеше безумно. От край време беше така, така щеше и да си остане. Всеки проклет работен ден изживяваше този малък ад. С тази мисъл се будеше сутрин, с нея си лягаше вечер. Е, и какво толкова? Да не би да беше единствен? Като се огледаше, Фред непрекъснато се натъкваше на хора, цял живот упражнявали неподходяща професия. Толкова пъти си излизал от това пристанище, защо не помолиш пристанищните власти да те освободят от задължението да ползваш лоцман? Подхвърли Фред. И да се лиша от компанията ти. Как ли пък не? Отвърна капитанът. Какво има, Фред? Не ме ли харесваш?
Не харесвам кораба ти, помисли си Циглер. Аз съм дребен човек и не харесвам високи кораби. Между другото, от тук нататък ще ме виждаш по-рядко, допълни капитанът. Как така? Няма какво да превозваме. Миналата година Грейвън фалира, а сега затвориха и Естекс. В момента сме натоварили на борда последните складови резерви. Погазването на кораба във водата Фред вече бе установил, че този път е по-лек от обикновено. Жалко, отбеляза той. Всъщност не е никак жалко, възрази мрачно капитанът. Когато човек знае, че за отровите, които сме пренасяли толкова години, мнозина са платили с живота си. Вярвай ми, угризения по този повод често са смущавали съня ми. Понякога съм си мислил какво ли е да си капитан на галера с роби грибци. В такива случаи човек трябва да е много изобретателен, за да си намери добро оправдание за пред самия себе си. Вероятно ние, хората, знаем каква е разликата между правилното и грешното. Благодарение обаче на феноменалните възможности на човешкия мозък си измисляме извинения, които по-отделно звучат основателно, а в съвкупност ни осигуряват необходимото алиби, колкото и налудничаво да е то. Не, Фред, няма да моля властите да плавам без лоцман в тези мътни фарватери. В сряда, например, чакахме на рейда, но пристигна заповед лично от ръководителя на пристанището да изпреварим всички останали. Напълно безплатно. Сигурно е било приятна изненада. Да, но после се позагледах в превозните документи. Оказа се, че на борда ни са пътували две картечници Гатлинг. Нещата започват да заприличват на обстановката по времето на Кенет. Ей, по-полека, бе човек. Опари лоцмана. Униформеният мъж от камбуза залитна, защото в кораба се блъсна вълна и разля кафе по черната униформа на лоцмана. Промърмори извинение в брадата си, остави чашите и се изниза бързо-бързо. Прощавай, Фред. Дори в този град, където половината население е безработно, трудно ще намериш човек, който да умее да пази равновесие на борда на кораб. Този хубостник цъфна сутринта. Бил работил в камбуз, но си изгубил документите. Фред сръбна от кафето и се намръщи недоволно. Абсурд. Нито е помирисвал кораб, нито е стъпвал в кухня. Е, няма що, въздъхна капитанът. Все някак ще го изтърпим до Капитол. Ето, задминахме Хорнхолмен. Най-лошото мина. Ще повикам пилотския катер. Боцманът ще спусне трапа. Ме, преглътна смъка Фред. Най-лошото мина. Макбет седеше на стол в коридора и вперил поглед във вратата на апартамента, отчаяно кършеше ръце. Какво толкова прави този човек вътре? Нищо не разбирам от психиатри, призна Джак. Да ви донеса ли още кафе, сър? Не, просто стой при мен. Добре, казваш? Доктор Алсакер минава за светило в града. Чудесно. Това е чудесно, Джак. Ужасно, ужасно. Макбет се наведе напред и зарови лице в шепите си. До интервюто му по радиото оставаше час. На разсъмване го събудиха писъци от стаята на Лейди. Той влетя вътре като хала и я завари права до леглото. Сочеше мъртвото бебе. Погледни. Изкрещя тя. Виж какво съм направила. Не си ти, любов моя, опита се да я прегърне, но тя се отскубна и се строполи на колене, разтърсвана от ридания. Не ме наричай така. Аз не заслужавам да бъда обичана. Една дете убийца не бива да бъде обичана. После се извърна към Макбет и го погледна с потъмнели му побъркани очи. Дори дете убиец не бива да обича дете убиец. Излез. Ела да полегнем заедно, скъпа. Вън от спалнята ми. И да не си докоснал детето? Не ставай глупава. Днес трябва да бъде изгорено. Пипнеш ли го с пръст, ще те убия, Макбет, кълна се. Тя грабна телцето и го залюля приспивно. Макбет преглътна смъка. Нуждаеше се от сутрешната доза пауър. Само ще си взема дрехи и те оставям на спокойствие, обеща той и отиде до гардероба. Издърпа чекмеджето. Беше празно. Съжалявам, но го изсмърках, призна Леди. Иди да купиш още. Ще е нужен и на двама ни. Макбет излезе, но вместо да отиде да търси наркотик, помоли Джак да повика психиатър. Макбет пак си погледна часовника. Защо лекарът се бавеше вътре? Нима е нужно толкова дълго време, за да поправи късото съединение, настъпило в мозъка й? В отговор вратата се отвори. Макбет подскочи върху стола. Излезе дребен мъж с рядка сива брада и клепачи, няколко номера по-големи от нормалните за неговите очи. Какво е положението, доктор?
Алсакер, подсказа Джак. Дадох и успокоително, отвърна психиатърът. Какво има? Трудно е да се каже. Как така трудно? Твърдят, че сте най-добрият. Приятно ми е да го чуя, но дори най-добрият психиатър не познава всички потайни лабиринти на човешката психика, господин Макбет. Трябва да я излекувате. Както вече обясних, предвид оскъдните познания на медицината за човешката психика, молбата ви е доста. Не ви моля, докторе. Поставям ви ултиматум. Какъв по-точно, господин Макбет? Не възстановите ли нормалното и състояние, ще се наложи да ви накажа съгласно закона за лекарите шарлатани. Алсакер го изгледа изпод увисналите си клепачи. Виждам, не сте спали и не сте на себе си, господин директоре. Препоръчвам ви днес да си вземете почивен ден. Колкото до съпругата ви. Грешите. Макбет изтегли кинжала от презраменния си кобур. В днешните кризисни времена за неизпълнение на лекарския дълг се предвижда сурово наказание. Сър, обади се Джак. Хирургия, продължи Макбет. Ето това е нужно. Това прави един истински лекар. Изрязва болната тъкан. Абстрахира се от мисълта за болката на пациента, защото тя само би го разколебала. Отстранява решително тумора или гангренясалия крак, за да спаси цялото. Туморът и кракът може сами по себе си да не са лоши, но се налага да бъдат пожертвани. Не е ли така, докторе? Психиатърът наклони глава. Сигурен ли сте, че и вие не се нуждаете от преглед, господин Макбет? Поставих ви ултиматум. Ще си тръгвам. Щом няма как, пробудете ме с кинжала в гърба. Алсакер му обърна гръб и се отправи към стълбите. Макбет погледна шокиран кинжала в ръката си. Какви, по дяволите, ги вършеше? Алсакер. Макбет хукна след психиатъра, настигна го и падна на колене пред него. Моля ви, помогнете й. Трябва да й помогнете. Тя ми е всичко. Искам да си я върна. Върнете ми я. Ще платя каквото е нужно. Алсакер подръпна брадата си с два пръста. Адска смес ли е взела? Попита той. Хи, Пауър. Какво ли питам? Познат ли ви е наркотикът? Под различни наименования, но активното вещество е едно и също. Хората си мислят, че е антидепресант, защото първите дози повдигат настроението. После обаче развиват психоза. Лейди взема точно това. Питах какво вземате вие, Макбет. От кога сте на Пауър? Ами. Явно отскоро. Първо се развалят зъбите. После рухва психиката. Не е лесно да избягаш от капана на психозата. Знаете ли как наричат зависимите от Пауър? Пау 10. Военнопленник. Вижте. Оригинално, нали? Все още не съм ваш пациент, доктор Алсакер. Заклевам ви да не си тръгвате от тук, преди да сте направили абсолютно всичко по силите си. Обещавам след няколко дни пак да посетя съпругата ви, но сега ме чакат други пациенти. Джак. Макбет нито помръдна, нито откъсна поглед от психиатъра. Да, сър. Покажи му го. Ама. Обвързане с лекарска тайна. Джак разви парцалите от вързопа и показа бебешкото трупче на лекаря. Той отстъпи зад нешком и закри устата и носа си с ръка. Лейди си мисли, че е нейно, поясни Макбет. Ако не искате да го направите заради нея и заради мен, направете го поне заради града, докторе. Вратата зад него се затвори. Макбет усети странен натиск в ушите. Най-сетне съм в лудницата, помисли си той. Стените в малката правоъгълна стая бяха тапицирани с изключение на прозорче, през което го наблюдаваха трима души. Не се бойте, успокои го мъжът до масата пред него. Ще ви задам само няколко въпроса и край. Бързо ще приключим. Не се страхувам от въпросите, а от отговорите. Макбет седна. Мъжът се усмихна, от тон колоните над прозорчето се разнесе музика. На стената светна червена лампичка и мъжът сложи пръст пред устните си. Вие сте с актуално и с мен, Уолт Кайт, изрече журналистът към микрофона отпред. Днес ни гостува новият любимец на града, директорът на полицията Макбет. След като разтури една от най-нашумелите наркобанди в града, Норс Райдърс, сега той най-решително подгони и съучастниците им в редиците на полицията. Така Макбет покори хорските сърца и събуди в тях надежда с вдъхновяващите си речи, в които заяви, че стоим на прага на нова епоха. Вие сте директор на полицията, Макбет. Това не е ли по-скоро политическа риторика? Макбет се покашля. Усещаше,
че е в настроение, че е едва ли не прероден, че е взел точното лекарство. Аз съм просто устроен човек и не си служа с ораторски приеми, Уолт. Казах каквото мисля. А именно, стига да прояви воля, този град има мускулите да се изправи. Ала нито директорът на полицията, нито който и да било политик не е в състояние да вдигне цял град на крака. Затова са нужни усилията на жителите му. Но е в състояние да ги вдъхнови и поведе. Разбира се. Вече спрягат името ви за кмет. Блазни ли ви кметското място? Аз съм директор на полицията и искам да служа на града от поста, на който съм назначен. Значи, възприемате се като хрисим слуга на народа. Вашият предшественик, директор Дънкан, също се смяташе за слуга на народа, но не беше толкова хрисим. Закани се в рамките на една година да залови Хеката, най-влиятелният престъпник в града. Сега вие хванахте Норс Райдърс. Какъв срок си поставяте за залавянето на Хеката? Първо, не случайно прякорът му е именно невидимата ръка. За Хеката знаем много малко. Предполага се, че стои зад производството на продукта адска смес. Но понеже става дума за масово разпространен наркотик, е много вероятно производството да е в ръцете на цяла мрежа или на верига от доставчици. Да разбирам ли, че не смятате да отдадете на преследването на Хеката същия приоритет като Дънкан? Разбирайте, че отказвам да вложа всички ресурси на полицията в арести, които ще ни донесат бомбастични заглавия, почести и шампанско, но на практика няма да се отразят върху ежедневието на обикновените хора. Дори да заловим Хеката, други ще се настанят в освободената пазарна ниша, докато не се захванем с истинските проблеми на този град. А кои са те? Безработицата, Уолт. Нужно е да осигурим поминък на хората. Това е най-ефикасната и най-евтината мярка за противодействие срещу престъпността. Дори затворите да се пукат по шевовете, нищо няма да се промени, ако хората бродят безцелно по улиците и нямат какво да сложат на масата. Като ви слушам, май наистина смятате да се кандидатирате за кмет, Макбет. Не ме интересува какво впечатление оставям. Искам само да вкарам този град в правия път. И как ще го постигнете? Като се погрижа той да се превърне в място, където и инвеститорите, и работниците да се чувстват защитени. Инвеститорите ще са длъжни да плащат данъци, които да влизат в общата хазна. Няма да могат да си осигуряват привилегии с подкупи, но ще им предложим предвидимост и законова стабилност. Работниците ще са спокойни, защото ще се трудят в здравословна среда. Нашият колега Банко, починал съвсем наскоро и обявен за герой, изгуби преди няколко години съпругата си Вера. Дълги години тя бе дишала отрови в фабриката, където работеше. Вера беше жена за пример, работлива съпруга и майка. Лично я познавах и я обичах. Сега обещавам на нашите граждани за напред в града да не умират повече Вери. Има и други начини да намерим работа на хората. По-добри начини, които гарантират по-добър живот. По усмивката на Уолт Кайт Макбет разбра, че е впечатлен. Самият Макбет също беше впечатлен от себе си. Никога не му се беше случвало мисълта му да е толкова бистра. Сигурно заради новата дрога. Тя благополучно пренасяше точните думи от мозъка до езика му. Вие шеметно набрахте популярност, Макбет. Затова ли имате смелостта да правите изказвания, които от позицията на кмета Турте лично аз бих възприел като провокативни? Формално той е ваш началник и трябва да одобри назначението ви. Вижте, Уолт, аз съм подчинен не само на кмета Туртел. Имам и други началници. Например, моята съвест и жителите на този град. За мен съвестта и благото на града стоят над комфорта в директорския кабинет. След 4 месеца ще се проведат избори за кмет. Срокът за внасяне на кандидатурите изтича след 3 седмици. Щом казвате, Уолт, значи е така. Кайт се засмя и вдигна ръка над главата си. Благодаря за това интервю на директора на полицията Макбет, макар да не съм убеден доколко е искрен, твърдейки, че не разбирал нищо от политическа риторика. Оставям ви на Майлз Дейвис. Свали ръка и посочи прозорчето. Червената лампичка угасна и от тон колоните се разнесе нежният звук на тръмпет. Благодаря ви, усмихна се Кайт. Обещавам за напред в града да не умират повече Вери. Давате ли си сметка, че тази реплика е достатъчна да ви изберат за кмет? Благодаря за интервюто. Макбет не показваше с нищо, че ще става от стола. Кайт го погледна въпросително. Причули ми се, или наистина ме обвинихте в лъжа накрая?
прошепна бавно Макбет. Кайт премига объркано. В лъжа ли? Макар да не съм убеден доколко е искрен. О, това беше. Адамовата ябълка на радиожурналиста подскочи. Беше шега, разбира се. Просто. Израз. Само ви поднасям, усмихна се Макбет и стана. Доскоро. Макбет излезе под дъжда с усещането, че занапред Уолт Кайт няма да е проблем. А докато се возеше на задната седалка на лимузината, усещаше, че обелиска, дъв и болестта на Лейди също няма да са проблем. Защото умът му се чеше по-бързо от всякога. Карай малко по-бавно, нареди той. Искаше да се наслади на пътуването през града. През неговия град. Все още не беше негов, наистина, но скоро щеше да стане. Защото Макбет беше непобедим. И въоръжен с перфектното лекарство. Докато чакаха пред червен светофар, погледът му падна върху човек, застанал до пешеходната пътека, макар пред него да светеше зелена светлина. Голям черен чадър закриваше главата и горната част на тялото му. Макбет виждаше само светъл шлифер, кафяви обувки и едро черно куче, което той водеше на повод. И изведнъж го осени прозрение. Дали кучето се замисля защо някой го притежава, защо го държат на каишка? Получава малко храна, отредената му дажба. Точно колкото да предпочете сигурното пред несигурното. Точно колкото да бъде държано в подчинение. Само това го спира да не се нахвърли на стопанина си, докато той спи, да не му прегризе грокляна, а после да узурпира къщата. Защото това не е никак трудно. Разбереш ли как се отваря вратата на килера с провизиите, това би бил най-логичният ти ход. Трета част, 25-та глава. От най-висококачествена вълна, продавачът поглади черния костюм на закачалката. През витрината на магазина за мъжка мода се виждаше, че е заръмя лек дъждец, а вълнението в фьорда, причинено от силния вятър през последните дни, бе стихнало. Ти как мислиш, Бонас? Попита Хеката. Този костюм ще стои ли добре на Макбет? Нали щяхте да купувате смокинг? Както ти е добре известно, на църква не се ходи с смокинг, а през тази седмица Макбет го чакат доста погребения. Значи, да не ви показвам смокинги? Попита продавачът. Напротив. Покажи ни и костюми, и смокинги, ал. Само ще ви обърна внимание, за гала вечеря фракът и бялата риза са си класика. Благодаря, ал, но не отиваме на дворцов прием, а на коктейл в кметството. Как ти се струва, Бонас? Фракът не е ли малко? Хеката премлясна, претенциозно облекло. Съгласен съм. В одеждите на старите париново богаташите изглеждат като клоуни. Добре тогава. Тъмен костюм и смокинг. Ал, ще изпратиш ли шивач до Инвернес? Пиши всичко на моя сметка. Смятайте го за уредено, сър. Искаме и смокинг за този господин. За мен ли? Възкликна изненаден Бонас. Но аз си имам хубав. Виждал съм го. Не ми го хвали. Трябва ти нов. Така ли? Постът ти изисква безукорна външност, Бонас. Освен това работиш за мен. Бонас мълчеше. Ще изтичаш ли да донесеш още няколко смокинга, ал? Разбира се. Продавачът послушно припна надолу по стълбите с кривите си като обръч крака. Знам какво си мислиш, обади се Хеката. Признавам, желанието ми да ви издокарвам в официално облекло е форма на демонстрация на власт, както на времето кралете са държали войниците и лакеите им да са добре облечени. Но какво да правя, като ми харесва? Бонас така и не разбра дали белите равни зъби на стареца са истински. Три бяха облечени в големи златни коронки. Като заговорихме за власт, как се казва онзи красив младеж, който присъства на вечерята в Инвернес? Каси? Да. На колко години е? На 15 и половина. Хехме. Младичък е. Възрастта е. Не страдам от морални скрупули, но не споделям предпочитанието ти към млади момчета, Бонас. Само ти обръщам внимание, че този е незаконно млад. И има опасност да ни навлече неприятности. Виждам, темата те кара да се чувстваш неловко. Да говорим за друго. Лейди болна ли е? Така твърди психиатърът. Тежка форма на психоза. Възстановяването ще отнеме време. Лекарът допуска, че ще я налегнат мисли за самоубийство. Той не е ли длъжен да пази лекарска тайна? Скоро доктор Алсакер също ще се нуждае от нов смокинг. Само прати фактурата, разсмя се Хеката. Ще може ли да я излекува? По думите му, не и безболничен престой.
Но ние не искаме това да се случва, нали? Да помислим. Обществена тайна е, че Лейди е един от най-важните съветници на директора на полицията и няма да е добре през тези критични дни да се разчува, че е откачила. Всъщност, психозата представлява. Да. Нищо, преглътна Бонас. Кое ухеката винаги го караше да се чувства с конфузен тинейджер? Не беше само заради подчиненото му положение. Имаше и нещо друго, нещо плашеше Бонас до смърт, но той се затрудняваше да го назове. Не каквото виждаше в очите на Хеката, а което не виждаше. Ужасяваща нищост. Пустота и парализиращ нощен мрак. Така или иначе, исках да говорим за Макбет. Тревожа се за него. Променил се е. Така ли? Боя се, че е развил зависимост. Нищо чудно. Все пак говорим за най-пристрастяващия наркотик на света. Пауър. Да, но не в прахообразната форма. Не съм допускал, че толкова бързо ще се пристрасти към властта. Вече успя да се раздели с чувствата, които го привързват към морала и ближните. Сега властта е единствената му любовница. Нали чу интервюто по радиото преди малко? Копелето щяло да става кмет. На практика като директор на полицията разполага с повече власт. И може да се погрижи ключова част от правомощията на директора да се прехвърлят на кмета, преди да се настани в кметския кабинет. Помни ми думата, Макбет си мечтае да покори този град. В момента се мисли за непобедим. Способен да ми се опълчи. Учуден, Бонас погледна Хеката, беше преплел пръсти върху дръжката на бастуна и разглеждаше отражението си в огледалото. Бонас, би трябвало да е обратното, ти да ми съобщиш, че Макбет ми е вдигнал мерника. Нали за това ти плащам? Сега мъничкият ти мозък сигурно се чуди откъде ли съм разбрал. Питай де. Откъде разбрахте? Макбет сам го каза по време на интервюто, което чуй ти. Напротив, той заяви, че преследването на Хеката няма да се ползва с приоритета, с който се е ползвало при Дънкан. Поне аз чух това. И не се ли очуди, че човек с политически амбиции обявява какво няма да направи за избирателите си? Макбет можеше да обещае да залови Хеката и да открие нови работни места, нали? Умелите политици винаги обещават реки от мед и масло. Но думите на Макбет не бяха предназначени за избирателите, Бонас, а за мен. Без да се налага, той публично ляга в краката ми и ми размахва опашка. Именно когато хората ти се подмилкват, трябва да бъдеш най-бдителен. Според вас той иска да спечели доверието ви. Бонас гледаше Хеката, за да се увери, че е на прав път. И се надява с изявлението си да ви успокои, вие да свалите гарда и после да се отърве от вас. Хеката отскубна черен косъм от брадавица на бузата си и го огледа внимателно. Стига да искам, мога да размажа Макбет като хлебарка. Но аз съм инвестирал много в него, за да го поставя на сегашния му пост. А едно нещо мразя най-много, неизгодните инвестиции. Затова, Бонас, искам да си държиш очите и ушите отворени и да разбереш какво е намислил. Хеката разтвори ръце. Охо, ето го и нашия ал с още смокинги. Да намерим подходящ за дългите ти пипала. Ами ако не успея да разбера. Преглътна смъка Бонас. Ами тогава няма да си ми нужен, скъпи Бонас. Изрече го нехайно и го придружи с уж невинна усмивка. Бонас потърси какво се крие зад усмивката. Откри единствено нищост. Тъмнина и студ. Гледате циферблата, нареди доктор Алсакер и започна да люлее джобния си часовник пред лицето на пациентката. Отпускате се. Ръцете и краката ви натежават. Чувствате умора. Заспивате. Няма да се събуждате, преди да кажа кестени. Тя лесно се поддаваше на хипноза. Толкова лесно, че на няколко пъти Алсакер провери дали не симулира. При всяко негово посещение в Инвернес администраторът Джак го придружаваше до апартамента. Там тя го чакаше по халат. Отказвала да облече друго. Ръцете й бяха зачервени от всекидневното маниакално търкане и макар упорито да отричаше да е вземала нещо, позениците й психиатърът разбираше, че е под въздействието на наркотик. Отказът й да постъпи в психиатрично отделение не му позволяваше да контролира медикаментозната й терапия, да следи съня и хранителния й режим, да наблюдава поведението й. Да започнем от там, където спряхме миналия път. Предложи Алсакер и погледна записките си. Впрочем, те не му бяха нужни, за да си спомни случая. Зловещите подробности се бяха запечатали в паметта му с огнено клеймо.
Записките му трябваха, за да се увери, че наистина е чул историята, че не е плод на въображението му. Първите редове не съдържаха нищо необичайно. В града имаше много подобни случаи. Безработен, алкохолизиран баща и депресирана, агресивна майка. Израснала си до реката в, по твои думи, съборетина или леговище на плъхове. Един от първите ти спомени е как плъховете прииждат към къщата ви по залез слънце. Мислила си, че къщата всъщност е на плъховете, че ти спиш в тяхното легло, че ядеш от тяхната храна, а когато пълзели из леглото, ти се струвало нормално да те хапят. Искаха си полагаемото, отговори тя с тих, нежен глас. Като баща ти, когато е идвал в леглото ти. И той си искаше полагаемото. Алсакер плъзна поглед по записките си. Не за пръв път чуваше разказ на момиче, жертва на блудство, но някои подробности от тази история му се струваха твърде смущаващи. На 13 си забременяла и си родила дете. Майка ти те нарекла курва. Поискала да изхвърлиш бебето в реката, но ти си отказала. Исках си полагаемото. Майка ти те изхвърлила от къщи заедно с бебето. Пренощувала си в дома на първия срещнат. Той ми каза, че ако бебето не млъкне, ще го утрепе. Затова го взех в леглото при нас. После обаче той ме накара да го преместя, защото го разсейвало. Гледало ни. Докато той е спял, ти си претършувала джобовете му и си взела храна от кухнята. Взех си полагаемото. А именно. Каквото всички други имат. После какво стана? Реката пресъхна. Не се отплесвай, леди. Какво се случи после? Построиха няколко фабрики. В града пристигнаха работници. Започнах да печеля малко повече. Майка дойде да ми каже, че баща ми е починал. Белите дробове. Умрял в адски мъки. Казах и, че съжалявам, задето не съм била там да го видя как се гърчи. Не увъртай, леди. Карай по същество. Какво стана с бебето? Нали знаеш как лицата на бебетата се променят с всеки изминал ден? Изведнъж малкото придоби неговия образ. На баща ти ли? Да. И ти какво направи? Натъпках го с мляко и то заспа с блажена усмивка. После му струших главата в стената. Знаеш ли колко лесно се чупи череп? Човешкият живот е невъобразимо крехък. Алсакер едва преглътна и се покашля. Защо го направи? Защото е приличало на баща ти ли? Не. Просто най-сетне се здобих с оправдание да го направя. Значи и преди това си го обмислила. Да, разбира се. И откъде се разбира? Тя се умълча. Алсакер забеляза как зениците й потръпват. Заприличаха му на попови лъжички, които се опитват да се откъснат от слузесто жабешко яйце. Ако искаш да постигнеш целите си, трябва да можеш да се откажеш от човека, когато обичаш. Ако се катериш с някого нагоре към върха и той издаде багажа, или го надъхваш да продължи, или режеш въжето. Защо? Как защо? Залитне ли, повлича и двама ви към пропастта. За да оцелееш, ръката ти трябва да направи онова, което сърцето ти отказва. Да убиеш човека, когато обичаш. Както Авраам е пожертвал сина си Исак. Амин. Алсакер потрепери и записа. И какво има на този връх, към който се стремиш? Навърха е върхът. Изкачиш ли го, си горе. По-високо от всичко и всички. Задължително ли е да стигнеш до там? Не, разбира се. Можеш и да си креташ в ниското. Избонищата. В речната тиня. Но тръгнеш ли да се изкачваш, връщане вече няма. Или стигаш до върха, или рухваш в пропастта. Алсакер остави химикалката. И в името на този връх си готова да жертваш всичко, дори любим човек. Нима оцеляването стои над любовта? Разбира се. Но напоследък осъзнах, че човек не може да живее без любов. И така, дългогодишното ми оцеленчество ще се превърне в моята гибел, докторе. В погледа и внезапно проблесна яснота и Алсакер се обнадежди, че тя навярно не е в делириум. Но причината най-вероятно беше хипнозата или просто светъл епизод. Алсакер бе наблюдавал това явление неведнъж. Пациент с тежка психоза или депресия дава вид, че внезапно се подобрява. Подобно на удавник изплува на повърхността с свръхусилие на волята и в резултат у близките и у лекаря, ако е неопитен, лумва надежда. Пациентът се крепи няколко дни над водата, а после, с помощта именно на това последно усилие на волята, прави каквото е заплашвал да стори или просто пак потъва в предишния мрак.
Явно причината за внезапното просветление беше хипнозата, защото предишната слузеста ципа отново замрежи погледа й. След интервюто по радиото се очаквало в най-скоро време да обявиш кандидатурата си за предстоящите кметски избори, каза Ситон. Беше разтворил вестник върху ниската масичка и си режеше ноктите. Писания, колкото щеш. Макбет си погледна часовника. Туртел закъсняваше с 10 минути. Ще го направиш ли, шефе? Чу се штракване и дългият остър нокът на показалеца падна отрязан. Макбет свира мене. Такива неща не се решават веднага. Нужно е време. Когато идеята озрее, може да е различно. Вратата се открехна. През тесния процеп се подаде сладкото, прекалено силно гримирано лице на Присила. Той е тук, сър. Добре, да влезе. Макбет стана. Донеси ни кафе. Присила се усмихна и очите й се изгубиха в топчестите бузи. После се оттегли. Аз да. Ситон понечи да стане от дивана. Остани. Ситон поднови заниманието си. Но стани. Ситон се изправи. Вратата се отвори широко. Макбет, приятелю. Изглоботи Туртел. Макбет се усъмни дали гостът ще успее да се провре през вратата. И дали неговите ребра на Макбет ще се окажат достатъчно здрави да издържат ударите на тежката кметска рука по гърба му. Действаш с замах, трябва да ти се признае. Благодаря. Моля, заповядай. Туртел кимна делово на Ситон и седна. Благодаря, че господин директорът ме прие веднага. Ти си моят работодател. Аз трябва да се чувствам поласкан, задето ми отделяш от времето си, Туртел. И задето ми идваш на крака, вместо да настояваш да се явя в кметството. О, просто не обичам да оставям у хората впечатлението, че ги привиквам за обяснение. Това ли се очаква сега от мен? Да давам обяснение? Попита Макбет. Кметът се разсмя. В никакъв случай. Просто исках да видя как си, приспособяваш ли се. Все пак това е голяма промяна. А като сложим и всичко случило се през последните дни. Туртел забели очи. Човек лесно може да се опетла е здравата. Да не казваш, че съм се опетлал? Не, не, не. Ни най-малко. Според мен се справяш с ситуацията дори отвъд очакванията. Все пак си нов в играта. Нов в играта. Да. Тук всичко протича много динамично. И трябва да реагираш бързо. Да коментираш на прима виста. Често се случва да изпуснеш нещо, което дори не мислиш. Присила влезе, остави подноса, наля кафе, направи неуместен реверанс и се оттегли. Макбет отпи от чашата си. Хе-ме, за интервюто по радиото ли говориш? Туртел посегна към захарницата, взе си три бучки и лапна едната. Част от думите ти могат да се изтълкуват като критика срещу градската управа и в частност срещу мен. Това не е проблем. Ние, разбира се, ценим високо всеки директор на полицията, способен да нарича нещата с истинските им имена. Нямаме намерение да запушваме ничия уста. Въпросът е обаче дали критиката не прозвуча малко по-остро от предвиденото. Какво ще кажеш? Макбет подпря брадичка на показалеца си и се загледа замислено в празното пространство. Лично на мен не ми прозвуча прекалено остро, господин кмете. Виждаш ли, точно това имах предвид аз. Не си вложил язвителна нотка в думите си. Защото двамата с теб искаме едно и също, Макбет. Най-доброто за града. Да задвижим институционалната машина, да снижим безработицата. От опит знаем, че по-високата заетост се свързва с спад на престъпността и на продажбата на наркотици, а съответно и с по-малко кражби. Съвсем скоро броят на затворниците ще намалее драстично и всички ще се питат как директорът Макбет е успял да постигне нещо, оказало се непосилно за предшествениците му. Както добре знаеш, по закон всеки кмет има право само на два мандата. Ако, дай Боже, ме преизберат и изкарам още 4 години, ще дойде време за ново лице. Тогава градът вероятно ще почувства, че има нужда точно от човек, доказал професионализма си като директор на полицията. Още кафе. От препълнената чаша на Туртел кафявата течност потече в чиниката. Знаете ли какво казваше моят приятел Банко, господин кмете? Момиче се целува, докато е влюбено. А това ще рече. Туртел гледаше неодобрително пълната чиниика. Че човешките чувства са променливи. Сега градът ме обича, но 4 години са много време. Може и така да е. Човек обаче трябва да подбира битките си, Макбет.
В момента си пред дилема, да обявиш война на действащия кмет, ход, в исторически план рядко довеждал до победа, или да потърпиш 4 години и тогава да си осигуриш подкрепата на оттеглящия се от поста кмет, ход, в исторически план доказал се като печеливш в множество случаи. Такова обещание се дава лесно и се нарушава още по-лесно. Туртел го погледна и поклати глава. Дългогодишната си политическа кариера дължа на стратегически съюзи и партньорство, Макбет. Кенет се погрижи да осигури на директора на полицията толкова широки правомощия, че аз като кмет бях, и все още съм, изцяло зависим от благоразположението на полицейския началник. Вярвай ми, знам, че нарушали обещанието си, ще си изпатя много лошо. Ти си интелигентен мъж и учиш бързо, Макбет, но ти липсва опит в сложната тактическа игра, наречена политика. Мимолетната популярност и 2-3 ефектни изказвания по радиото не са достатъчни. И моята подкрепа няма да е достатъчна сама по себе си, но ще ти помогне да постигнеш повече, отколкото би могъл сам. Ако не виждаше в мое лице сериозен противник, не би дошъл тук да ме разубеждаваш да се кандидатирам на тези избори. Мислиш си така, защото още не си навлязъл в политиката и ти липсва широка перспектива. А нещата стоят последния начин. В случай, че през следващите 4 години аз продължа да съм кмет, а ти, директор на полицията, градът ще бъде изправен пред сериозен проблем, ако двете най-влиятелни фигури в него са водили ожесточена предизборна битка, която им пречи да работят в екип. При този сценарий, както навярно се досещаш, е изключено да подкрепя евентуалната ти бъдеща кандидатура за кмет. Както навярно се досещаш. От сянка на пренебрежителност. Макбет отвори уста, за да възрази, но мисълта му не се преобразува в слово. Ето какво ще ти предложа, продължи Туртел. Отказваш се от кметската надпревара и в замяна няма да чакаш 4 години, за да получиш моята подкрепа. Как така? В деня, когато заловиш Хеката, огромна победа и за двамата ни, ще направя официално изявление, че на следващите избори се надявам ти да бъдеш моят наследник. Какво ще кажеш, Макбет? По радиото заявих, че Хеката не ми е приоритет номер едно. Чух. Изтълкувах думите ти като опит да се предпазиш от обществения натиск, който Дънкан сам си навлече, давайки твърде оптимистични и конкретни обещания. А сега залавянето на Хеката ще дойде като бонус. Защото ти не си се отказал да го пипнеш, нали? Не съм, разбира се. Хеката е почти неуловим, но ако ми се отдаде възможност. Моят опит сочи, че възможностите, уви, не се представят сами, прекъсна го Туртел. Нужно е сам да ги създадеш и да се умееш да се възползваш от тях. Какъв е планът ти за залавянето на Хеката? Макбет се прокашля и повъртя чашата в ръце. Помъчи се да си събере мислите. Изведнъж усети, че започва да се затруднява с жонглирането. Беше вдигнал твърде много топки във въздуха, а изпуснеше ли една, всички щяха да паднат и щеше да се наложи да започне от начало. Прекаляваше ли с приема на Пауър? Или дозата не му стигаше? Макбет потърси с поглед си тон, седнал до масичката, но оттам не можеше да получи кой знае каква помощ. Само Лейди беше способна да му помогне. Трябва да спре дрогата, да говори само с нея. Никой освен нея не може да раздуха мъглата, да внесе ред и яснота в мислите му. Ще му устроя капан, отвърна Макбет. Какъв капан? Още не съм уточнил подробностите. Говорим за враг номер едно на града, затова те моля да ме държиш в течение. Туртел се изправи. Ще можеш ли утре след погребението на Дънкан да ме запознаеш с плана в най-общи линии? И да ме осведомиш какво си решил за изборите? Макбет стисна протегната ръка на Туртел, без да става. Туртел кимна към стената зад него. Винаги съм харесвал тази картина, Макбет. Не ме изпращай. Макбет го проследи с поглед. Туртел сякаш надебеляваше с всеки изминал ден. Не беше докоснал кафето си. Макбет завъртя стола към картината отзад. Голямото платно изобразяваше мъж и жена, и двамата в работнически дрехи, хванати за ръка. Зад тях се точеше върволица деца, а зад върволицата се виждаше изгряващото слънце. Широка перспектива. Сигурно Дънкан бе наредил да я окачат. За Кенет се говореше, че държал в кабинета си свой портрет. Макбет разгледа внимателно творбата, но така и не схвана идейния и замисъл. Ти какво мислиш, Ситон? Какво да мисля? Туртел да си гледа работата. Теб те харесват повече. Макбет кимна.
с ситон си приличаха, и на двамата им липсваше широка перспектива. Само Лейди умееше да гледа всеобхватно на нещата. Лейди се беше заключила в стаята. Трябва да поговорим, настоя Макбет. Никакъв отговор. Скъпа. Разстроена е заради детето, поясни Джак. Макбет се обърна към него. Взех и го. Започна да мирише и не знаех какво друго да направя. Тя е сигурна, че вие сте ми наредили да и го отнема. Ясно, Джак. Просто ми е нужен съветът и по един въпрос. И? Така де. Предвид състоянието и в момента едва ли ще получите адекватен съвет. Може ли да попитам? Не, прощавайте, съвсем изключих, че вие не сте леди, сър. На нея ли ти приличам? Не, но... Тя има навика да споделя свои размисли с мен, а аз и помагам според силите си. Не, че успявам да я посъветвам кой знае какво, но понякога само да изречеш на глас даден проблем избистра мисълта. Хе-ме. Направи по едно кафе, Джок. Веднага, сър. Макбет излезе на мецанина. Погледна надолу към игралната зала. Поредната тиха вечер. Не видя познати лица. Къде бяха отишли? В обелиска, отговори му Джок и му подаде чаша димящо кафе. Моля. Редовните ни клиенти са в обелиска. Това се чудехте, нали? Да. Вчера се отбих в обелиска и преброих вътре петима наши посетители. Поговорих си с двама от тях. Оказва се, че не само ние шпионираме обелиска, а и те пращат свои хора на разузнаване при нас. Разучили са кои са редовните ни клиенти и са им предложили по-примамлива оферта. Каква? Кредит. Това е незаконно. Неофициално, разбира се. Няма да проличи в финансовите им отчети. Обвинили ги някои, ще отричат до последно. Какво ни пречи да им отправим контраоферта? Според мен проблемът се корени по-надълбоко, сър. Виждате ли колко малко хора има долу на бара? В обелиска се вие опашка. Там бирата и твърдият алкохол са с 30% по-евтини. Това увеличава хем посещаемостта и оборота на бара, хем залозите в казиното. Според Лейди ние се стремим да привлечем по-отбрана клиентела, която държи на качеството. Посетителите на игрални домове най-общо се делят на три категории, сър. Играчите от първата не хаят за качеството на килимите или колко скъп коняк се предлага. Искат сръчно крупие, маса за покер с провинциалисти, чието джобове да изпразнят и, ако е възможно, да играят на кредит. Тази категория посещава обелиска. Към втората спадат споменатите провинциалисти, дошли на екскурзия в града. Преди идваха в Инвернес, защото ни се носеше славата на истинското казино. Но в последствие започнаха да се блазнят от непретенциозната, купонджийска и разюздена атмосфера в обелиска. Просто някои хора винаги ще предпочетат бингото пред операта. Инвернес е операта, така ли? Те искат ефтина бира, ефтини мацки. За какво иначе да бият път до тук? А третата категория какви клиенти включва? Джак посочи долу към игралната зала. Тозарите. Те не искат да се мешат с простолюдието. За сега само те ни остават верни. Но не се знае какво ще стане, защото в обелиска планират до година да отворят нова игрална зала, с дрес-код, по-висок пот на мизите и по-скъпи марки коняк на бара. Хе-ме, ти какво предлагаш да направим? Аз ли? Засмя се Джак. Аз съм обикновен администратор, сър. И крупие. Макбет погледна масата за Блек Джек, където тримата, той, Лейди и Джак, се срещнаха за пръв път. Ще те помоля за съвет, Джак. Крупиетата само следят клиентите да поставят залозите си, сър. Не дават съвети. Тогава поне ме изслушай. Туртел дойде при мен с молба да не се кандидатирам на предстоящите кметски избори. А вие имахте ли такова намерение, сър? Не знам. Първо го допусках, после се отказах, но сега пак започвам да се замислям. Особено след като Туртел снисходително се зае да ме открехва какво всъщност представлявала политиката. О, сигурен съм, че от вас би излязъл блестящ кмет, сър. Само си представете какво бихте направили за града, вие и Лейди. Макбет гледаше сияещото лице на Джок, неподправената радост, наивния оптимизъм. И все едно виждаше себе си на по-млади години. Изведнъж му се прииска да е на мястото на администратора. Ако се кандидатирам, рискувам да изгубя много, защото Туртел обеща да ме подкрепи на вота чак след 4 години. Той е прав. Почти винаги преизбират действащия кмет. Хе-ме. Джок се почеса по главата.
Освен ако, разбира се, в навечерието на изборния ден не избухне скандал. Скандал толкова грандиозен, че гражданите да се откажат да гласуват за Туртел. Нещо конкретно ли имаш предвид? Лейди ме помоли да се поразрови около младежа, когато Туртел доведе на партито. Според мои източници съпругата на кмета се е преместила да живее във вилата им в Файв, а момчето се е нанесло при Туртел. То още не е навършило възрастта за законни сексуални контакти. Нужни са ни конкретни доказателства, че Туртел мърсува с него. Свидетели. Негов економ или прислужница, да речем. Това е гениално, Джак. Възбудата от възможността да закове Туртел с горещи бузите на Макбет. Ще намерим доказателства, аз ще накарам Кайд да организира предизборен дебат, излъчван пряко. По време на дебата ще запратя неприличната връзка право в лицето на Туртел и ще го сваря напълно неподготвен. Как ти се струва идеята? Горе-долу добра. Защо горе-долу? Сетих се, че на 15 години вие сте се пренесли да живеете при бездетен мъж. Не е изключено кметът на свой ред да ви замери с компромат. Макбет усети как кръвта се оттича от лицето му. Какво? Един вид, аз и Банко. Туртел няма да се посвени да го използва срещу вас, ако вие хвърлите първия камък, сър. В любовта и в политиката всичко е позволено. Освен това има риск да накърните имиджа си, защото сте се възползвали от служебното си положение, за да тършувате изличния живот на Туртел. Хе-ме, имаш право. На мое място ти как би поступил? Нека помисля. Джак отпи от кафето. После пак. Остави чашата на масата помежду им. Компроматът за връзката му с малолетен трябва да изтече от другаде, не от вас. Но като основен опонент на Туртел вие неминуемо ще бъдете основен за подозрян. Следователно скандалното откритие трябва да гръмне в медиите, преди да обявите кандидатурата си. За да се застраховате срещу евентуални подозрения, е добре дори първоначално да оповестите, че няма да се кандидатирате. Ще се явите на изборите най-рано след 4 години. В момента ви вълнуват единствено задълженията ви на директор на полицията. После, след като Туртел отпадне от надпреварата заради секс-скандала, с известна неохота ще заявите, че в създалата се усложнена обстановка все пак сте склонен да се нагърбите с отговорния пост, защото в рамките на съвсем кратък срок е нужно да бъде избран нов градоначалник. На журналистическите въпроси относно Туртел ще отказвате коментар, ще покажете колко високо стоите над подобни сплетни, защото ви интересува само как да вкарате града. По радиото употребихте много сполучлив израз. Как беше? Да вкарам града в правия път. Сега разбирам защо лейдите използва за съветник, Джак. Благодаря, сър, но не преувеличавайте приноса ми. Не го правя. Така или иначе, притежаваш изключителна прозорливост. Навярно е по-лесно да си крупие и наблюдател, отколкото пряк участник, предвид всички рискове и силни емоции, които бушуват у участниците, сър. Според мен си дяволски добро крупие, Джак. И бих ви посъветвал да разгледате картите си по-внимателно, за да проверите дали няма начин да се изиграят още по-добре. В смисъл? При положение, че не се кандидатирате сега, Туртел ви е обещал подкрепата си при следващите избори, но тази подкрепа няма да е ценна, ако го разобличат в педофилия, нали? Макбет си поглади брадата. Така е. Затова по-добре още сега поискайте от него друго в замяна. Кажете му, че дори не сте сигурен дали имате желание да се борите за кметското място, когато и да било. По-скоро предпочитате да поискате нещо конкретно, нещо, което да получите още сега. Например. Какво искате, сър? Какво? Макбет видя, че Джак му сочи игралната зала. Повече посетители. Именно. Посетителите на обелиска. Но правомощията ви като директор на полицията не позволяват да затворите обелиска, дори да разполагате с данни за незаконно кредитиране на клиенти. Не позволяват ли? По край работата ми като крупие ми попадна информация по въпроса. Органите на реда могат да предявяват обвинения на отделни лица, но само комисията по хазарта има правото да затваря казина, сър. А тази комисия е под шапката на... на кметството. На Туртел. На Макбет всичко му се проясни. Не му трябваше пауър. Ще изхвърли оставащото му количество в туалетната. Дрънна звънец. Май имаме гости на рецепцията. Джак стана. Макбет го хвана около лакътя. Само почакай, лейди, да чуе какво сме измислили.
Планът ни ще я излекува по-бързо от магическа пръчица. Как ще ти се отблагодарим за всичко, което правиш за нас, Джак? Няма нужда, сър, усмихна се скромно администраторът. Достатъчно е, че ми спасихте живота.